Стивън Кинг, Магиосникът, Тъмната кула, четвърто римско, резюме. Пустош е третият том от една по-дълга история, вдъхновена и до известна степен свързана с епическата поема на Робърт Браунинг, Чайлд Роланд. В първата част стрелецът се разказва как Роланд, последният стрелец в един променен свят, преследва и най-сетне настига човека в черно. Магиосник на име Уолтер, който се е представил за приятел на Роландовия баща още от времето преди разпадането на средния свят. Но залавянето на този получовек полумагиосник е не крайната цел на Роланд, а просто важна стъпка по пътя към тъмната кула, която се намира на пресечната точка на всички времена. Кой всъщност е Роланд? Какъв е бил светът преди да се промени? Какво представлява кулата и защо той иска да достигне до нея? Имаме единствено откъслечни отговори. Роланд, очевидно, е някакъв рицар. От онези, на чието плещи се е държал светът, който според думите на Стрелеца е изпълнен с любов и светлина. Но дали този свят наистина е бил такъв? Въпросът е спорен. Знае ли, че Роланд твърде рано е преминал първото изпитание по мъжество, след като е открил, че майка му е любовница на Мартин, магиосник много по-велик от Уолтер? знаем, че Мартин е нагласил всичко така, че момчето да открие тайната връзка на майка си. Очаквайки то да се провали в изпитанието и да бъде изпратено на запад в пустоща. Знаем, че Роланд е издържал изпитанието и е разбил на пух и прах плановете на Мартин. Освен това, знаем, че между света на Роланд и нашия свят съществува необикновена, но изконна връзка, и че понякога е възможно да се преминава от единия в другия свят. На една изоставена крайпътна станция в пустинята Роланд среща момче на име Джейк, което е умряло в нашия свят. Загинало е, когато са го блъснали под колелата на автомобил. В мига на смъртта на Джейк, Чембърс над него се е надвесил мъж в черно. Уолтер, а после момчето се е събудило в света на Роланд. Преди да настигнат човека в черно, Джейк умира отново. Този път, заради стрелеца, който е изправен пред втория най-ужасяващ избор в живота си, избира да пожертва символичния си син. Когато трябва да избира между кулата и момчето, Роланд избира кулата. Последните думи на Джейк, преди да полети в пропаста, са «Върви тогава, има и други светове, освен този». Последната среща на Роланд и Уолтер е на един хълм, осеян с кости. Мъжът в черно предсказва на стрелеца бъдещето с карти Таро. Роланд трябва да обърне специално внимание на три много странни карти. Затворникът, господарката на сенките и смъртта, но не за теб, стрелецо. Повествованието във втория том, озаглавен трите карти, започва на брега на Западното море, малко след срещата на Роланд Суолтър. Изтощеният стрелец се събужда посред нощ и открива, че покачващият се прилив е донесъл кръвожадни чудовища, подобни на омари. Докато изпълзи далеч от тях, те отхапват два пръста от дясната ръка на Роланд. Освен това, отровата им се являла в кръвта му. И когато отново потегля на север по брега на Западно море, той се разболява. По пътя си открива три врати, през които може да минава само той. Всяка от тях води в съвременния свят, всъщност в града, където живее Джейк. Стрелецът се озовава в Нью Йорк през различни периоди от време, опитвайки се да спаси живота си и да открие трима души, които ще го придружават по пътя му към кулата. Еди Дин е затворникът, наркоман от Нью Йорк, живеещ в края на 80-те години. Роланд минава през вратата и прониква в съзнанието му в мига, когато самолетът на Еди, който е куриер на наркобос на име Енрико Балазър, се приземява на летище Кенеди, по време на съвместните им увлекателни приключения Роланд успява да намери пеницилин и да пренесе Еди Дин в своя свят. Младият наркоман се озовава в свят, където няма наркотици, нито любимите му сандвичи с пиле и се чувства нещастен. Втората врата отвежда стрелеца при господарката на сенките, всъщност две жени в едно тяло. Този път той попада в Нью-Йорк в началото на 60-те години, и се сблъсква с млада защитничка на гражданските права на име Одета Холмс, прикована в инвалидна количка. В Одета се крие хитрата и изпълнена с омраза Дета Локър. Последствията от появяването на тази шизофреничка са фатални за стрелеца и Еди. Одета смята, че случващото се е сън или фантазия, а Дета, която е по-зла и по-умна, се зарича да убие Роланд и младежа, които смята за белокожи дяволи. Джак Морт, серийният убиец. Който дебне зад третата врата, сега Роланд попада в средата на 70-те години, е смъртта. Морт на два пъти причинява огромни промени в живота на Одета. Дета, макар двете да не подозират това. Морт, чието молда са опарандии, е или да блъска жертвите си под различни транспортни средства, или да хвърля върху тях тежки предмети, на два пъти се намесва в живота на Одета по време на своята налудничава, но успешна кариера в детството й е пуснал тухла върху главата й, вследствие на което момиченцето е изпаднало в кома и така се е появила двойничката Дета Локър. Години по-късно, през 1959, Морт отново среща Одета и този път я блъска под мутрисата на метрото в Гринич Вилич. Тя отново оцелява, но цената, която трябва да заплати, е огромна, колелата на мутрисата отрязват краката й до коленете. Благодарение на усилията на млад самоотвержен лекар, а може би и на отвратителната, но силна духом дета Уокър, животът ти е спасен, или поне така изглежда. Според Роланд, тези връзки съвсем не са съвпадение, а предполагат много по-могъща сила. Той вярва, че титаничните сили, които обгръщат тъмната кула, отново започват да се събират. Стрелецът разбира, че Морт може би е ключът към още една тайна, която е в основата на друг парадокс. Защото в мига, когато Роланд прониква в нашия свят, Морт е избрал не друга жертва, а самия Джейк, момчето, което стрелецът среща в крайпътната станция. Роланд никога не е имал причина да се усъмни в начина, по който Джейк умира в нашия свят, нито пък в самоличността на убиеца. Уолтър, разбира се. В мига на смъртта си, момчето забелязва Уолтър в насъбралата се тълпа, преоблечен като свещеник, и Роланд не се е съмнявал в описанието на очевидците. Не се съмнява и сега. Уолтър е бил там, о да, разбира се, че е присъствал. Но ако не друг, а Джак Морт е блъснал момчето под колелата на задаващия се кадилак. Възможно ли е подобно нещо? Ако съществува такава възможност, то къде се намира Джейк сега? Дали е мъртъв? Може би е изгубен във времето? И ако Джейк Чеймбърс си е все още жив и здрав в своя свят – как така Роланд, още го помни. Въпреки объркването и може би опасното развитие на събитията, изпитанието с вратите и събирането на тримата спътници, завършва успешно за Роланд. Еди Дин приема да заживее в света на Роланд, защото се влюбва в господарката на сенките. Дета Локър и Одета Холмс се сливат в една личност, която съчетава черти от характерите на Дета и Одета като всяка е принудена от стрелеца да признае съществуването на другата. Те се превръщат в нова. Трета жена, Сузана Дин, Джак Морт, загива в същото метро, под колелата на същата му триса, която преди 15-16 години оставя одета без крака. Смъртта му не е голяма загуба за човечеството. И за пръв път от неизброими години на сам Роланд от Гиляд вече не е сам в експедицията към тъмната кула. Кътбърт и Алан изгубените му събратя от далечното минало, са заменени от Еди и Сузана, но в известен смисъл Роланд се оказва опасен за своите приятели. Дори много опасен, Пустош продължава разказа за трима пътешественици, които упорито търсят тъмната кула. След като убиват гигантския мечок, който всъщност се оказва киборг, Роланд, Еди и Сузана откриват пътя на лъча. Всъщност, лъчите са шест и преминават през 12-те портала, обозначаващи границите на средния свят. Роланд е убеден, че тъмната кула се намира на пресечната точка на тези лъчи. Еди и Сузана вече не са затворници в неговия свят, а доброволно го следват по пътя на лъча. Край портала на мечока най-сетне е изтеглена и третата карта. Джейк се завръща в средния свят с помощта на ритуал, който заплашва живота на всички. Не след дълго момчето си намира приятел, странно животинче с златисти очи, което едновременно прилича на скунг, язовец и куче, и му дава името Ко. Пътят на лъча ги отвежда в полуразрушения град Лут, където оцелелите и дегенерирали представители на два рода, млади и беловласи, продължават старата връжда. Преди да достигнат Лут, пътешествениците се озовават в градчето Ривър Кросинг, където живеят само старци. Те им разказват за някакъв еднорелсов влак – който може би още се движи по пътя на лъча и отвежда до тъмната кула. Докато прекосяват моста на трека Сент, Джейк и Ко едва не загиват. Докато вниманието на Роланд, Еди и Сузана е отвлечено от перипетиите на момчето, пътешествениците попадат на засада, устроена от умиращия, но много опасен бандит Гашър. Той отвлича Джейк и го отвежда в подземен бункер при Тик-Так, последния предводител на син Беловласите. Докато Роланд тръгва да спасява Джейк, Еди и Сузана откриват гарата на Лут, където Блейн Моно се пробужда от дългия си сън. Блейн е останка от сложна компютърна система, намираща се под град Лут и се интересува единствено от гатанки. Обещава да отведе пътешествениците до последната спирка, ако се умеят да отгатнат загадките му. В противен случай ще убие не само тях, но и всички жители на Лут чрез невропаралитичен газ. Роланд освобождава Джейк, като убива тик-так, или поне мисли, че го е убил. А лазлият изполин не е мъртъв, спасява човек, който нарича себе си Ричард Фанин, но всъщност е демон, за чието съществуване Уолтер е предупредил Роланд. Пътешествениците се срещат на гарата и успяват да се качат на еднорелсовия влак, ала скоро с ужас установяват, че Блейн се готви да се самоубие, като пожертва и тях съществува само един начин да се спасят. Тъй като Блейн обича гатенките, Роланд му предлага споразумение. Ще оцелеят ли смелите пътешественици? Ромео. Кълна се в луната, посребрила върхарите на тез градини в цвят. Жулиета. Не, не и в нея. Ако кълнеш се в тази непостоянница, която сменя лика си всеки месец, твоята обич ще бъде постоянна като нея. Ромео. В какво газ да се кълна? Жулиета в нищо, или, що ми искаш, е себе си самия, защото ти си Бог мой, идол мой, и вярвам аз на клетви само в тебе. Шекспир, Ромео и Жулиета, превод Валери Петров. На четвъртия ден за огромна радост на Дороти Оси спрати да я повикат, и когато тя влезе в тронната зала, учтиво я поздрави. Седни, скъпа, мисля, че открих начин да те изведа от тази страна. И да ме върнеш в Канзас ли? Обнадеждено попита момиченцето. Не съм сигурен дали ще успея да те изпратя обратно в Канзас, тъй като нямам никаква представа къде се намира. Франк Баум, вълшебникът от ос, пролук, Блейн. Кажете ми някоя гатанка, подкани ги Блейн. Да ти го начукам, каза Роланд, без да повишава глас. Какво каза? В раздразнение то си Блейн говореше досущ като невидимия си двойник. Да ти го начукам, повтори стрелецът, но ако не ме разбираш, ще ти го кажа просто и ясно. Няма да чуеш нито една гатенка. Настъпи продължителна тишина, малкият и големият Блейн мълчаха. Когато големият реши да отговори, направи го без думи. Стените подат и таванът отново станаха безцветни, сетне напълно изчезнаха. След 10 секунди вагонът за барони престана да съществува. Моно се носеше с огромна скорост през планинската верига, която бяха видели по хоризонта стоманено сивите върхове, които всеки миг заплашваха да се забият в невидимия корпус на влака, постепенно отстъпиха място на безплодни долини, обитавани от гигантски бръмбари, пълзящи като костенурки. Роланд видя как от някаква пещера изпълзя в лечуго, което приличаше на змия. То сграбчи един бръмбър и го завлече в тъмната дупка. Никога през живота си стрелецът не беше виждал подобни ужасни насекоми, или кошмарен пейзаж, от гледката го побиваха тръпки. Местността му се струваше враждебна, но това не го плашеше. Най-страшното беше, че му изглеждаше напълно непозната, сякаш Блейн ги беше пренесъл на друга планета. Може би трябва да изляза от релсата още сега, замислено изрече Блейн, но стрелецът долови неописуемата му ярост. Какво пък направи го, съгласи се Роланд, с престорено безразличие знаеше, че компютърът може да анализира гласа му и да разбере истинските му чувства. Блейн се беше похвалил, че разполага с необходимите устройства. И макар да беше способен да лъже, то в случая очевидно казваше истината. Ако се умееше да долови напрежението в гласа на стрелеца, пътешествениците бяха обречени. Блейн беше дяволски умен компютър, но все пак беше само машина. Едва ли беше способен да проумее, че човеците могат да се решат на постъпки, които противоречат на логиката. Ако анализът покажеше, че Роланд изпитва страх, но умело го прикрива, компютърът щеше да реши, че стрелецът блафира. Подобна грешка можеше да струва живота на всички. Държиш се грубо и невъзпитано, отбеляза Блейн. Навярно се гордееш с отвратителното си поведение, но аз нямам намерение да го търпя. Лицето на Еди беше изкривено от ужас. Той беззвучно произнесе «Какво правиш?» Роланд се престори, че не го забелязва. Цялото му внимание беше насочено към Блейн, освен това, действаше съвсем целенасочено. О, мога да бъда и по-груп. Роланд от гилеят отпусна скръстените си ръце и бавно се изправи. Разкрачи се, сложи едната си ръка на кръста, а с другата сграбчи дървената ръкохватка на револвера. Стоеше така, както беше стоял стотици пъти. На прашните улици на забравени градове, сред скалисти каньони, в безчет мрачни барове, където вонеше на вкисната бира и загорели мазнини. Това бе само поредното столкновение с поредния противник. Беше кеф и катет. Столкновението беше центърът на целия му живот, оста, около която се въртеше неговото ка. Този път щеше да се сражава с думи, не с куршуми, но това нямаше значение. Предстоящата битка щеше да бъде на живот и смърт. Във въздуха витаеше миризмата на убийства, долавяше се съвсем ясно, като вонята на разложен труп, както обикновено го обзе ярост, пред очите му сякаш се спусна пелена и истинският Роланд изчезна, като че заменен от безчувствен робот. Могат да те нарека безчувствена, празноглава, глупава, надменна машина. Могат да те нарека тъпо, лишено от разум създание, безчувствено като път. Престани! Роланд продължи да говори спокойно и уверено, без да обръща внимание на Блейн. За съжаление не съм в състояние да те засегна, защото си само една машина. Аз съм много повече от обикновена. Не мога да те нарека педераст, защото нямаш задник, та да те чукат. Не мога да те назова най-долния от всички отвратителни просяци, които някога са пълзели в канавката на най-мръсната улица в света, защото дори този просяк е по-достоен от теб. Нямаш колене, за да пълзиш или да паднеш тях, тъй като ти е чужда онази човешка слабост, наречена милосърдие. Не мога дори да кажа, че си чукал майка си, защото никога не си я е имал. Роланд замълча за миг, а спътниците му затеиха дъх. Мълчанието на Блейн беше потискащо и зловещо, като затишие преди буря. Ала мога да те нарека долен предател, който е позволил на единственото си близко същество да се самоубие. Мога да заявя, че си страхливец, който с удоволствие изтезава глупците и избива невинни хора. Мога да кажа, че си само едно обезумяло механично чудовище, което. Заповядвам ти да млъкнеш, в противен случай незабавно ще убия всички ви. Очите на Роланд гневно пробляснаха, сякаш лумнаха синкави огньове. Еди машинално отскочи назад. Като в просъница, стрелецът чу как Сузана и Джейк ужасено възкликнаха. Убий ме, Що ми искаш, но не ми заповядвай! Яростно изкръщя той. Забравил си лицата на онези, които са те създали. Убий ни или млъкни и слушай, какво ще ти кажа аз. Роланд от Гилеат, аз, стрелецът и властелинът на древните земи. Скитах дълги години и изминах хиляди километри, но не за да слушам детинското ти бръщолевене. Разбрали? А сега ще изслушаш мен. Настъпи напрегната тишина всички бяха затаили дъх. Роланд стоеше с гордо вдигната глава и стискаше ръкохватката на револвера. Сузана Дин неволно се усмихна, сетне машинално докосна устните си, както жена докосва новата си шапка, за да провери дали е на мястото си. Предчувстваше, че е на прага на смъртта, ала не изпитваше страх, а гордост. ми извърна очи към Еди и забеляза, че младежът смаяно се усмихва и не откъсва поглед от стрелеца. Лицето на Джейк беше като отворена книга. Момчето с обожание наблюдаваше своя идол. След миг настойчиво промълви. Хайде, Роланд, кажи му всичко. Съветвам те да го изслушаш, Блейн. Намеси се, Еди. На нашия приятел Хич не му пука. Ненапразно му викат бясното куче от гилят. В продължение на няколко секунди, които се сториха безкрайни на пътешествениците, Блейн запази мълчание, Сет не попита наистина ли те наричат така, Роланд, сине на Стивън? Кой знае? Промълви стрелецът, без да променя позата си. Изглеждаше така, сякаш висеше във въздуха над черните хълмове. Притрябвали сте ми, след като не желаете да ми задавате гатанки, заяви Блейн. Тонът му беше капризен като на дете, което умира за сън, защото режимът му е бил нарушен. Не съм казал нищо подобно, поправи го Роланд. Нима? Не разбирам. Анализът на гласа ти потвърждава рационалността на казаното. Моля, обясни. Заяви, че искаш незабавно да ти кажем някоя гатанка. Именно това ти отказах. Беше нетърпелив, което направи поведението ти недостойно. Не разбирам. Държа се грубо. Това разбираш ли? Блейн дълго мълча. Очевидно размишляваше. Накрая заяви. Моля да ме извиниш, ако моите думи са ти се сторили обидни. Приемам извинението ти, но имаме много сериозен проблем. Какъв? В гласа на Блейн се прокрадваше неувереност, което не изненада Роланд. В продължение на столетия компютърът се беше сблъсквал само с невежеството, предразсъдъците, безразличието или угодничеството на човеците. Дори да е ставал свидетел на смели постъпки, то е било много отдавна. Върни стените и ще ти обясня. Роланд отново се настани на креслото, сякаш спорът беше приключил, и вече не го заплашваше мигновена смърт. Блейн се подчини. Стените на вагона се появиха и пътниците вече не виждаха кошмарния пейзаж. Зелената точка на картата мигаше близо до окръжността с обозначение Кендълтън. Започвам, заяви стрелецът. Като дете ме учеха, че трябва да прощавам на онези, които са проявили грубост и невъзпитание. Ала ми втълпяваха да бъда непримирим към глупостта. В какво се изразява глупостта ми, Роланд от Гилеат, в тихия глас на Блейн прозвучаха заплашителни нотки. Сузана внезапно си представи котка с блестящи зелени очи, която дебне пред дупката на мишката и възбудено удре с опашка по пода. Притежаваме нещо, което силно желаеш, обясни стрелецът. Но единственото, което ни предлагаш в замяна, е смърт. Съгласи се, че постъпката ти е изключително глупава. Компютърът отново се замисли, сетне заяви. Имаш право, Роланд от Гилят. Но не съм имал възможност да се уверя в качеството на вашите гатанки. Не възнамерявам да ви подаря живота в замяна на глупави загадки. Стрелецът кимна. Разбирам. А сега слушай внимателно и се постарай да проумееш смисъла на думите ми. Онова, което ще чуеш, вече съм разказал на моите приятели. Когато бях малък, в баронетството Гилят ежегодно се организираха седем панаира, в чест на настъпващата зима на широката земя, сиидбата, средата на лятото, пълната земя, събирането на реколтата и края на годината. Най-важното събитие по време на всеки панаир беше състезанието по отгатване на гатанки. По време по панаирите на широката и на пълната земя, то придобиваше особено голямо значение, тъй като съществуваше поверие, че гатанките могат да повлияят положително или отрицателно по реколтата. Това е суеверие, което не е подкрепено от факти, заяви Блейн. Струва ми се много глупаво. Разбира се, че е суеверие. Съгласи се стрелецът. Но ще се очудиш, ако ти кажа колко точно загадките предричаха каква ще бъде реколтата. Например, каква е разликата между папата и житницата? Загадката ти е банална, при това не е интересна, каза Блейн, но все пак изглеждаше доволен, че играта е започнала. Първото е нечия кръвна роднина, второто – нечий хамбар. Загадката е основана на фонетично съзвучие. Знам една подобна. Задават я на нивото, където се намира и баронството на нью Йорк. Слушай внимателно. Каква е разликата между котката и сложното изречение? Непреводима игра на думи, подредени по двойки грени, баба и гранари, житница, борнкин, родственик и цорнбин, хамбар, бележка на преводача, Джейк възбудено се провикна. Знам отговора. Каза ни го учителят по-английски. Лапите на котката завършват с ногти, а в сложното изречение подчиненото завършва с пауза. Игра на думи, като се използват двойки омоними – клоус, ногти, слоусее, подчинено изречение. Полз, лапи, полз, пауза, бележка на преводача, правилно, съгласни се Блейн много глупава гатанка. За пръв път съм съгласен с теб, приятел, обади се Еди. Разкажи ми още нещо за състезанията по отгатване на гатанки в Гилеат, Роланд. Темата живо ме интересува. По време на панаирите на широката и на пълната земя, в залата на предците, която отваряха специално за случая, по пладне се събираха между 16 и 30 души участници в надпреварата. Само през тези два дни от годината хората от простолюдието, търговци, земеделци и скотовътци, се допускаха в залата на дедите, ето защо те не пропуснаха да се възползват от случая. Стрелецът говореше бавно, погледът му сякаш беше отправен в миналото. Джейк си помисли, че вече беше виждал подобно изражение на лицето му в предишния си живот, когато Роланд разказваше как с приятелите си Кътбърт и Джейми веднъж се скрили на балкона на същата зала, за да наблюдават някакъв ритуален танц. Мартин седеше редом с родителите ми, разказваше тогава стрелецът. Познах ги, въпреки че се намирах далеч от тях. Щом майка ми затанцува с Мартин, останалите се отдръпнаха да ги наблюдават. А когато танцът свърши, бурно ги аплодираха. Ала стрелците не ръкопляскаха, момчето любопитно изгледа Роланд и отново се запита откъде е дошъл този странен, затворен в себе си човек. И по каква причина? По средата на залата поставяха голяма бъчва. Продължи обясненията си стрелецът, където всеки състезател хвърляше къщета от дървесна кора с написани върху тях гатанки. Много бяха известни, защото претендентите ги бяха научили от родителите и от дядовците си, или от книгите, но имаше и нови, специално измислени за случая. Трима арбитри, единият от които задължително беше стрелец, проверяваха гатанките, преди да ги прочетат на глас и ги допускаха до състезанието, само ако не бяха подвеждащи. Да, отговорът на гатанката трябва да бъде логичен. Съгласи се компютърът. После състезанието започваше. Продължи Роланд и едва забележимо се усмихна, като си припомни онези отдавна от минали дни, когато самият той беше на възрастта на Джейк. Продължаваше часове наред. Състезателите се строяваха в редица в центъра на залата. Мястото на всеки се определяше чрез жреби, и тъй като беше по-изгодно да си последен, всеки се надяваше да изтегли по-голямо число, макар победителят да беше длъжен да отговори правилно поне на една загадка. Разбира се, всеки мъж или жена, сред най-добрите състезатели в Гилят имаше и жени, се приближаваше до бъчвата, изтегляше парченце кора с написаната върху него гатанка и го предаваше на водещия. Той прочиташе текста и ако претендентът не отгатнеше за три минути, засичани по пясъчния часовник, напускаше състезанието. И следващият в редицата е трябвало да отгатва същата гатенка. Така ли? Да. Следователно е имал повече време за размишление. Да. Ясно. Било е направо жестоко. Жестоко ли? Намръщи се Роланд. Иска да каже, че е било забавно. Поясни Сузана. Стрелецът свира мене. Навярно е било забавно за зрителите, но участниците го приемаха съвсем сериозно и често след края на състезанието, и връчването на наградата избухваха спорове и дори умручни схватки. Каква беше наградата? Най-голямата гъска в баронството. И всяка година я е получаваше моят учител Корт. Сигурно много го е бивало в отгатването, заяви Блейн, и в гласа му се долови уважение към непознатия учител. Жалко, че не е тук. Де да беше, помисли си, Роланд, а на глас изрече. А сега ще ти кажа какво предлагам. Слушам те с огромен интерес, Роланд от Гилят. Нека часовете до края на пътуването да бъдат нашият панаир. Няма да ни караш да отгатваме загадки, защото целта ти е да научиш от нас нови, неизвестни за теб. Правилно. И без това едва ли ще разгадаем повечето от тях. Продължи стрелецът. Сигурен съм, че знаеш такива, които биха затруднили дори Корт. Изобщо не беше сигурен но след като блъфът му се беше оказал успешен, сега беше време да се подмаже на Блейн. Разбира се, съгласи се компютърът. Предлагам вместо гъска като награда да ни пощадиш живота. Ще ти задаваме гатанки, докато пътуваме към топика. Ако до пристигането на крайната гара отгатнеш всички без изключение, ще ни убиеш, както възнамеряваше. Това ще бъде твоята гъска. Но ако се затрудниш, ще ни закараш до топика и ще ни освободиш – за да продължим пътешествието си, все едно, че ще получим нашата гъска. Блейн мълчеше. Разбрали условието? Да. Съгласен ли си? Компютърът не отговори. Еди седеше като на тръни, стискаше ръката на Сузана и се взираше в тавана. Младата жена докосна корема си със свободната си ръка и си помисли за тайния плод, който растеше вътре. Джейк милваше зверчето, като внимаваше да не докосва местата където козината на ко беше спластена от кръв. Чакаха докато Блейн, истинският Блейн, останал да води псевдоживот в подземията на града, чийто жители беше убил, да обмисли предложението на Роланд. Съгласен съм. най не обяви компютърът. Ако отговоря на всичките ви гатанки, ще ви отведа на поляната, където свършва пътят. Случи ли се да не успея да отгадна някоя, ще ви пощадя и ще ви закарам в топека, откъдето ще продължите похода си към тъмната кула. Правилно ли съм разбрал предложението ти? Да. Съгласен съм. Роланд от Гелят. Съгласен съм. Еди от Нью Йорк. Съгласен съм. Сузана от Нью Йорк. Съгласен съм. Джейк от Нью Йорк. Съгласен съм. Ко от средния свят. Когато чу името си, животинчето любопитно вдигна глава. Вие сте катет, едно цяло, съставено от отделни части. Аз също. Ще проверим чий катет е по-силен. Настъпи тишина, която се нарушаваше от равномерното обучение на двигателите. Влакът се носеше през ужасяващата пустош към топика, където свършваше средният свят и започваше крайният. Хвърляйте мрежите, пътешественици. Нека състезанието започне. Първа част. Гатанки. Първа глава. Под демонската луна. Първо римско. Едно град Кендълтън представляваше отровена и ярко осветена развалина, но не бе мъртъв. Въпреки, че бяха изминали векове, тук пулсираше странен живот, бавно пълзящи бръмбари с размери на костенурки, птици, които приличаха на малки безформени дракони и няколко препъващи се робота, влизащи и излизащи от разрушените сгради, като възкръснали мъртъвци от неръждаема стомана. Сглобките им скърцаха, а очите им проблясваха покажи си пропуска, друже, извика един, който от 234 години седеше въгъла на флоето на хотел Травелърс. На ръждясалия ромб на главата му имаше звезда с 6 лъча. Години наред беше блъскал глава в стената и беше изкопал плитка в длъбнатина, но не беше успял да си проправи път. Покажи си пропуска, друже. Има опасност от повишена радиация в южната и в източната част на града. Някакъв подут плъх Сляп и влачещ вътрешностите си в турбичка, подобна на разложена плацента, с усилие се добра до крака на робота пазач, който не му обърна внимание и продължи да удря глава в стоманената стена. Покажи си пропуска, друже. Възможно е повишаване на нивото на радиацията. Зад него в хотелския бар се хиляха черепите на мъже и жени, дошли за последно питие, преди да ги порази катаклизмат. Сякаш бяха умрели, заливайки се от смях а може би с някой наистина бе станало така. Когато Блейн Моно изтрещя отгоре, носейки се в нощта като куршум, изстрелян от пистолет, прозорците се счупиха, отломки посипаха пода и няколко от черепите се разпаднаха като антични керамични вази. По улицата премина краткотраен ураган от радиоактивен прах и спирката за таксита пред ресторант, вкусно говеждо и свинско, бе всмукана като дим от вихара фонтанът на градския площад беше разцепен на две и бълваше не вода, а прах, змии, мутирали скорпиони и степи бръмбари. После вихрушката, която се бе извила над града, отихна, сякаш никога не бе съществувала, и Кендълтън отново се върна към гниенето и плесенясването, започнало преди два и половина века после го порази свръхзвукова бомба, която за пръв път от 7 години предизвика достатъчно вибрации, за да събори магазина от далечната страна на фонтана. Роботът Пазач се опита да огласи едно последно предупреждение. Повишена радиац. Сетне млъкна завинаги, наказан въгъла като непослушно дете. На 200-300 колела от Кендълтън, по пътя на лъча, нивото на радиацията и концентрацията на токсични вещества в почвата бързо спадаха. Там релсата на влака се спускаше на по-малко от 3 метра над земята, и една кошута, която не изглеждаше съвсем мутирала, изкочи от боровите гори, за да пие от потока, където водата се бе пречистила сама. Всъщност кошутата не беше нормална. От средата на корема й висеше недоразвит пети крак до сущ цицка. Поклащаше се напред-назад, докато животното вървеше, а от лявата страна на моцуната надничаше млечно бяло сляпо трето око. И все пак, тя можеше да ражда и нейната ДНК беше в сравнително добро състояние за мутант 12-то поколение. През 6 си години живот тя бе родила три малки, които оживяха. Две от еленчетата бяха не само жизнеспособни, но и нормални, пъстър добитък, както би се изразила Леля Талита от Ривър Кросинг. Третото, ревящ изрод, без кожа, беше убито от баща си. Светът, или поне тази част от него, бе започнал да се самолекува. Кошутата потопи Моцуна във водата и започна да пие, после вдигна глава. Очите й се отвориха широко. От устата й се стичаха капки. В далечината се разнесе тихо бръмчене. След миг се появи ярка светлина. Кошутата усети нещо нередно, но макар, че рефлексите й бяха бързи, а светлината, все още отдалечена на много колела, за нея нямаше шанс да избяга. Преди да свие мускулите си, далечната искра прерасна в изпепеляващо вълче око, което изпълни потока и поляната с блясъка си. Заедно с светлината дойде и подлодяващото бръмчене на свръхмощните двигатели на Блейн, движещ се с пълна скорост. Над бетонното възвишение, където бе монтирана релсата, трептеше мъгляво розово сияние, пъстра дъга от прахоляк, камъни и малки разчленени животни, а зад тях вихрушка от листа. Кошутата бе мигновено убита от ударната вълна при преминаването на влака. Тъй като беше твърде голяма, за да бъде всмукана във въздушната дира на Блейн, беше тласкана напред в разстояние на почти 70 метра. От муцуната и копитата и още капеше вода. По-голямата част от кожата на безкосния и пети крак бе откъсната от тялото и Блейн я повлече след себе си като разкъсана дреха. За миг настъпи тишина, после свръх звуковата бомба на хлу като шумно същество, закъсняло за сватбено тържество. Раздра тишината и повали някаква мутирала птица, може би гарван, който умрява в въздуха, полетя надолу като камък и падна в потока. В далечината блещукаше смаляващо се червено око. Стоповете на Блейн. Пълната луна се показа и зад плътния облак, обагряйки поляната и потока крещящи цветове, като на фалшиви скъпоценни камъни. Луната имаше лице, но не такова, каквото биха искали да гледат влюбените. Приличаше на череп, като онези в хотел Travelers в Кендълтън. Насмешливо наблюдаваше малкото все още живи същества, борещи се долу, на земята. Преди светът да се промени в гилеят, пълната луна, в деня на края на годината, се наричаше Демонска луна и да гледаш право в нея се смяташе за лоша поличва. Сега обаче това нямаше значение. Демоните бяха навсякъде. Две. Сузана погледна маршрутната карта и видя, че зелената точка, обозначаваща местонахождението им, сега се намира на половината разстояние между Кендълтън и Райлия, следващата спирка на Блейн. Само, че кой ще спре? Запита се тя. Обърна се към Еди. Погледът му още беше насочен към тавана на вагона на бароните. Тя го проследи и видя квадрат, който можеше да е само капак, Макар, че когато си имаш работа с футуристичен боклук, като говорещ влак, може би трябва да го наречеш люк или дори нещо още по-умно. На капака имаше грубовата рисунка, която показваше човек, излизащ през отвора. Сузана се опита да си представи как би изпълни указанията и изкочила през люка при скорост 1300 км в час. Във въображението й се появи мимолетен, но ясен образ на женска глава, Откъсната от врата като цвете с прекършено стегло. Видя как главата се изтъркаля към дъното на вагона, сетне изчезна в мрака. Очите бяха изцъклени. Прогони видението колкото се може по-бързо. И без това люкът на тавана сигурно беше заключен. Не мислеше, че ще се спасят, дори да затрудняха Блейн с някоя гатанка. «Съжалявам, но ти говориш като обикновено бледолико гадно копеле, скъпи», каза тя с глас, който не беше съвсем надета локър нямам доверие на механичният и задник. Джейк подаде окъсаната книга с гатанки на стрелеца, сякаш искаше да се отърве от отговорността да я носи. Сузана знаеше как се чувства хлапето. Все едно гневът им бе написан на онези зловещи, многократно прелиствани страници. И тя не искаше да я носи. Роланд, прошепна Джейк. Искаш ли книгата? Книгата, повтори Ко, поглеждайки стрелеца. После захапа книгата, изтръгна я от ръката на Джейк и протегна необикновено дългата си шия към Роланд, предлагайки му що е то, стрелецът се втренчи в книгата. Лицето му беше унесено и загрижено. Сет не поклати глава. Още не, после се загледа в маршрутната карта. Блейн нямаше лице, затова картата трябваше да им служи за ориентир. Проблясващата зелена точка се приближаваше до Райлия. Сузана се зачуди какъв ли е пейзажът, покрай който минаваха, и реши, че всъщност не иска да знае. Не и след онова, което видяха, докато напускаха Лут. Блейн, извика Роланд. Може ли да ни оставиш насаме? Трябва да обсъдим нещо. Ти си Лут, ако мислиш, че ще го направи. Помисли Сузана, но влакът отговори нетърпеливо. Да, стрелецо. Ще изключа всичките си сензори във вагона на бароните. Когато съвещанието ви свърши и сте готови с гатанките, ще се върна. Да, има си хас, измърмори Еди. Какво каза Еди от Ню Йорк? Нищо. Говорих си сам, това е всичко. За да ме извикате, само докоснете маршрутната карта. Когато е червена, сензорите са изключени. Ще се видим по-късно, рече Блейн. После добави. Зехтин, не масло. Правоъгълната маршрутна карта изведнъж стана толкова ярко червена, че Сузана не можеше да я гледа. Без да присвия очи. Зехтин, не рециново масло, повтори Джейк. Какво означава това? Няма значение, отговори Роланд. Не разполагаме с много време. Влакът бързо се приближава към крайната си точка, независимо дали Блейн е с нас или не. Не вярваш, че го няма, нали? Попита Еди. Коварен тип, като него, със сигурност наднича от някъде. Много се съмнявам, каза Роланд, и Сузана се съгласна с него. Наличо колко се развълнува от идеята отново да отгатва гатанки. И е адски самоуверен, добави младата жена. Не очаква, че ще има неприятности с нас. Мислиш ли, че ще успеем да го затрудним? Обърна се Джейк към стрелеца. Не знам. Играта ще бъде честна, но поне съм я играл и преди. Всички сме я играли в един или друг смисъл. Пък и имаме това, отговори Роланд и кимна към книгата. Тук действат големи сили и не всички са насочени да ни отблъскват от кулата. Сузана го чу, но мислите й бяха съсредоточени върху Блейн, който бе изчезнал и ги бе оставил сами като дете, затворило очи, за да се скрият приятелчетата му. Пък и не бяха ли такива, другарчета в игрите на Блейн. Мисълта беше по-неприятна от образа, който се появи във въображението й, докато се опитваше да си представи как би могла да се промъкне през люка. Какво ще правим? Попита Еди. Сигурно имаш някаква идея, инак нямаше да го отпратиш. Богатият му интелект, съчетан с дългите периоди на самота и принудително бездействие, може да са го направили по-човечен, отколкото самият той предполага. И точно в това ми е надеждата. Първо, трябва да открием слабите и силните му места. Къде е сигурен в играта и къде не е? Гатанките не означават, че онзи, който ги задава, е умен, а подсказват слабите места на отговарящия. А Блейн има ли слабости? Попита Еди. Ако няма, ще умрем, отговори Роланд. Харесва ми начина, по който ни успокояваш в трудни моменти, усмихна се Еди. Това е едно от множеството ти очарователни качества. Ще му зададем по четири гатанки, каза стрелецът. Лесна, не толкова лесна, трудна и много трудна. Обеден съм, че ще отговори и на четирите, но ще слушаме как отговаря. Еди кимна и Сузана почувства лека надежда струваше и се, че това е правилният подход. После пак ще го отпратим и ще поговорим, продължи Роланд. Може би ще ни хрумне какво още да направим. Първите гатанки може да са откъдето и да е, но въз основа на разказа на Джейк за книжарницата, отговорът, който всъщност ни е нужен, трябва да е в книгата, не в моите спомени от състезанията по гатанки. Въпросът, каза Сузана. Стрелецът очудено я е погледна. Търсим въпрос, а не отговор, допълни тя. Този път отговорите могат да предизвикат смъртта ни. Роланд кимна. Изглеждаше озадачен, дори отчаян, и Сузана се страхуваше от това негово изражение. Но този път, когато Джейк му подаде книгата, стрелецът я взе, задържа я за миг, избелялата, но все още пъстра книжка изглеждаше странно в големите му, загорели от слънцето ръце, особено в дясната, без двата пръста, Сет не е дадена Еди. Ти си лесна, обърна се той към нея. Може би, усмихна се младата жена. И все пак не е много учтиво да кажеш това на една жена. Стрелецът погледна Джейк. Ти ще бъдеш втори. Ще кажеш малко по-трудните гатанки. Аз ще бъда трети. Ще говориш последен, Еди. Избери някоя гатанка от книгата. Трудните са към края, обади се Джейк. Но внимавай да не е някоя от твоите тъптии. Продължи стрелецът. Това е въпрос на живот и смърт. Времето за глупости мина. Еди го погледна. Един Господ знаеше какви гадости бе извършил Роланд, за да стигне до заветната си кула. И се запита дали стрелецът има представа колко обидно беше презрителното предупреждение да не се държат като деца, да не се хилят и шегуват, когато животът им е в опасност. Отвори уста да каже нещо смешно и същевременно язвително забележка от онези, които вбесяваха брат му Хенри, но се отказа. Може би стария Роланд имаше право. Крайно време беше да забрави тъпите си шеги и да се държи като възрастен. 3. След още три минути обсъждане и бързо прелистване на «Що е то?» Книгата прелистваха Еди и Сузана, защото Джейк вече бе решил каква гатанка да зададе на Блейн. Роланд отиде в предната част на вагона и сложи длани върху блестящия правоъгълник. Маршрутната карта мигновено се появи, макар че движението не се усещаше, тъй като сега вагонът беше затворен, зелената точка беше още по-близо до Райлия. Е, Роланд, син на Стивън, каза Блейн. Гласът му прозвуча почти щастливо. Готов ли е вашият катет? Ще започваме ли? Да. Сузана от Нью-Йорк ще бъде първа. Роланд се обърна към нея, понижи тон и рече «Не е нужно да излизаш напред като нас заради краката ти, но трябва да говориш с уважение и да се обръщаш към него на име. Ако когато отговори правилно на гатанката ти, кажи «Благодаря, Блейн Сай», ти отговори вярно, после на пътеката между седалките ще излезе Джейк и ще каже своята гатанка. Разбрахме ли се? Ами ако Блейн отговори грешно или изобщо не отговори? Роланд мрачно се усмихна. Мисля, че в момента не бива да се тревожим за това. Отново повиши тон. Блейн, чуваш ли ме? Да, стрелецо. Роланд пое дълбоко въздух. Започваме. Отлично. Стрелецът кимна на Сузана. Еди стисна едната и ръка, а Джейк потупа другата. Кой е гледаше като омагиосан с златистите си очи? Тя нервно им се усмихна, сетне погледна маршрутната карта. Здравей, Блейн. Здравей, Сузана от Ню Йорк. Сърцето й биеше силно, мишниците й бяха изпотени и имаше нещо, което бе установила още в първи клас. Беше и трудно да започне. Да застане пред съучениците си и първа да изпее песничка, да разкаже шега или как е прекарала лятната вакансия. Или някоя гатанка. Бе избрала гатанката от шантовото есе на Джейк Чеймбърс. Беше им го издекламирал почти дословно по време на дългия разговор, след като оставиха възрастните хора в Ривър Кросинг. В есето, озаглавено моето разбиране за истината, имаше две гатанки. Еди не че бе казал едната на Блейн. Сузана, там ли си малка кълбойке? Отново я дразнеше, но този път някак добродушно. Блейн можеше да бъде очарователен, когато получеше онова, което искаше, също като разглезено дете. Да, тук съм и чуй моята гатанка. Четирима братя вечно се гонят и никога не се стигат. Що е то? Чу се особено изштракване, сякаш Блейн имитираше човек, който чатка с език по непцето си. Последва кратко мълчание, после, съвсем не толкова весело както преди, той отговори. Колелата на колата, разбира се. Фасулска работа. Ако и другите ви гатанки са такива, много ще съжалявам, че съм запазил живота ви, Макар и за кратко време. Маршрутната карта блесна, този път не в червено, а в розово. Не го ядосвайте, замоли малкият Блейн. Всеки път, когато той заговореше, Сузана си представяше изпотено, дребно, плешиво човече, за което всяко движение беше мъчение. Гласът на големия Блейн се разнасяше от всякъде, но този на неговия близнак, само от определено място, от високоговорителя на тавана моля ви, не го ядосвайте. Енергията му вече привършва и компенсаторите едва издържат. Релсът е в много по-лошо състояние, откакто за последен път минахме по този път. Сузана, която имаше опит с друсащи тролей и мотриси, не усещаше нищо. Пътуването беше така плавно, както когато потеглиха от гарата на Лут, но вярваше на малкия Блейн. Предполагаше, че ако усетят сътресение, това ще бъде последното, което ще почувстват. Роланд я сръга с лакът и я върне към действителността. Благодаря, Блейн Сай, каза тя и три пъти докосна гърлото си с дясната ръка. Така бе направил стрелецът, когато започна да говори с Лелята Лита. Благодаря ти за учтивостта, рече Блейн. Гласът му пак звучеше весело. Сузана предположи, че това е добър знак, макар веселото му настроение да беше за нейна сметка. Но аз не съм жена. Ако имам някакъв пол, той е мъжки. Сузана погледна Роланд в недоумение. За мъжете се използва лявата ръка и докосваш гърдите си. Показа и как да го направи. Аха, стрелецът се обърна към Джейк. Момчето стана, остави кона седалката, което се оказа безсмислено, защото зверчето веднага скочи и хукна след него. И насочи вниманието си към Блейн. Здравей, Блейн. Аз съм Джейк, син на Елмър. Кажи си гатънката. Тича но не върви, има уста, но не говори, има легло, но не спи, има глава, но не плаче. Що е то? Не е лоша. Надявам се, че Сузана ще вземе пример от теб, Джейк, син на Елмар. Отговорът би трябвало да е очевиден за всеки, който има малко мозък в главата си, но независимо от всичко, това е реката. Благодаря, Блейн Сай, ти отговори вярно. Джейк докосна три пъти гърдите си с лявата си ръка и седна. Сузана го прегърна и стисна рамото му. Момчето е погледна с благодарност. Роланд се изправи и рече. Хайл, Блейн. Хайл, стрелецо. Гласът на Блейн отново беше весел. Вероятно заради поздрава. Сузана го чуваше за пръв път. Какво ли е това, Хайл? Зачуди се тя. Сети се за Хитлер и това я е накара да се замисли за самолета, който бяха видели преди Лут. Джейк твърдеше, че е немски. В него имаше мумия на някакъв мъж. Кажи си гатенката, Роланд, и дано да бъде хубава. Хубавите дела красят човека. Ето я, кое е това животно, което заран ходи на четири крака, попладне на два, а вечер на три. Наистина е хубава, позволи си да отбележи Блейн. Лесна, но хубава. Отговорът е човекът. Като бебе пълзи на ръце и крака, като възрастен ходи на два крака, а когато остарее, си помага с бастун. Гласът му изразяваше самодоволство и Сузана изведнъж установи интересен факт. Мразеше този високомерен убиец. Ненавиждаше Блейн, независимо дали беше машина или някакво същество. Хрумна и е, че щеше да изпитва същото, дори ако той не застрашаваше живота им с това глупаво състезание. Роланд обаче съвсем не изглеждаше смутен. Благодаря, Блейн Сай, ти отговори вярно. Седна, без да докосва гърдите си, и погледна Еди, който излезе на пътеката между седалките. «Какво става, мой човек?» попита той. Роланд изтръпна и поклати глава, закривайки очи с усъкътената си дясна ръка. Блейн мълчеше. «Блейн, там ли си?» «Да, но не съм в настроение за глупости. Еди от Нью Йорк. Кажи си гатанката. Подозирам, че ще бъде трудна въпреки глупавото ти позорство. Очаквам я с нетърпение». Младежът погледни Роланд, който му махна, сякаш го подканяше. Казвай. В името на баща си, говори. И се вторачи в маршрутната карта, където зелената точка току-що бе минала Райлия. Сузана се досети какво мисли Еди. Блейн вече бе разбрал, че се опитват да проверят способностите му с разнообразни гатанки и го приемаше радушно. Сърцето й се сви, когато се изпариха надеждите да намерят бърз и лесен начин за спасение. 4. Не знам каква ще ти се стори, но мисля, че е трудничка, започна Еди. Отговорът не им бе известен, защото последните страници от що е то бяха откъснати. Но това едва ли имаше значение. Не бяха длъжни да знаят отговорите. Ще я чуя и ще преценя. Кажеш ли нещо, веднага се руши. Що е то? Тишината, нещо, за което знаеш малко, Еди от Ню Йорк. Без да се замисля, отговори Блейн и сърцето на младежа се сви не беше необходимо да се съветва с другите. Отговорът беше очевиден. И когато го чу толкова бързо, изтръпна. Тайно се беше надявал да затрудни Блейн с една единствена гатанка. Беше изпитвал същото всеки път, когато вземеше заровете в някой бар и заложеше на 17, играйки на 21. Чувството, че си непогрешим, защото това си ти най-добрият, единственият и неповторимият. Да, въздъхна той тишината, нещо, за което знам малко. Благодаря, отговори вярно. Надявам се, че си научил нещо, което ще ти помогне. Шибан механичен лъжец, помисли младежът. Самодоволният тон се бе завърнал в гласа на Блейн и за миг на Еди му се стори интересно, че една машина може да изразява такъв широк спектър от чувства. Заложили ли ги бяха великите старци или в един момент Блейн сам си бе създал емоционална двойничка? малка двуполюсна красавица, с която да прекарва дългите десетилетия и векове. Искате ли да се оттегля, за да се консултирате? Да, отговори Роланд. Маршрутната карта се обагри в ярко-червено. Еди се обърна към стрелеца. Роланд се престори на невъзмутим, но миг преди това младежът зърна нещо ужасно. Мимолетно изражение на пълна безнадежност. Никога не бе го виждал, дори когато Роланд умираше от охапванията на чудовищните омари, нито когато беше насочил револвера срещу него, или когато гашер бе пленил Джейк. Какво ще правим сега? Попита Джейк. Още гатанки ли ще задаваме? Мисля, че едва ли ще постигнем желания резултат. Блейн сигурно знае хиляди гатанки, вероятно милиони, и това е лошо. Но още по-лошо е, че знае как да ги отгатва, каза стрелецът. После се обърна към Еди и Сузана, които пак седяха прегърнати и попита: Имам ли право? Съгласни ли сте? Да, отговори тя. А младежът неохотно кимна. Е, и, попита Джейк. Какво ще правим, Роланд? Трябва да има начин да се измъкнем от това, нали? излъжи го негоднико. Еди се опита да изпрати телепатично съобщение на Роланд. Стрелецът вероятно го долови и се подчини. Докосна Джейк с усъкътената си ръка и разроши косата му. Мисля, че винаги има начин. Въпросът е дали ще имаме време да намерим подходящата гатанка. Той каза, че пътуването по този маршрут продължава по-малко от 9 часа. 8 часа и 45 минути, прекъсна го момчето. Не е много. Вече измина един час. И ако картата отчита правилно, вече сме на половината път до топика, с напрегнат глас каза Сузана. Може би нашият механичен приятел ни лъже за продължителността на пътуването. Възможно е, съгласи се Роланд. И какво ще правим, повтори Джейк. Стрелецът си пое дълбоко въздух, задържа го и го изпусна. Известно време само аз ще му задавам гатанки. Ще избера най-трудните, които си спомням от дните на младостта си. А когато се приближим до топика, ако не сме успели да затрудним Блейн, ти ще му зададеш последните гатанки от книгата най-трудните. Стрелецът разсеяно потърка лицето си и погледна скулптурата от лед, която вече се беше стопила до неузнаваем образ. Продължавам да мисля, че отговорът е в книгата. Защо инак Джейк бе привлечен към нея, преди да се върне на този свят? А ние? Попита Сузана. Какво да правим ние, Седи? Мислете, отговори Роланд. Мислете в името на бащите си. Не стрелям с ръката си промълви младежът. Изведнъж се почувства някак странно. Бе изпитал същото, когато видя ключа в парчето дърво, но все пак чувството беше съвсем различно. Роланд го изгледа и промълви. Да, това е истината. Стрелецът стреля с ума си. Какво измисли? Нищо. Можеше да добави още нещо, но изведнъж се намеси чудатият обрал спомен. Роланд беше приклекнал до Джейк. Край незаплените съчки. Този път беше ред на момчето да запали огъня. Драскаше кремъка и огнивото и се опитваше да лапали огън. Искра подир искра проблясваха и угасваха в мрака. Роланд му каза, че постъпва глупаво. Не, рече Еди. Не каза това, поне не беше предназначено за хлапето. За какво говориш? Загрижена и почти оплашена попита Сузана. Ами, защо не го попиташ какво е казал, братко? Това беше гласът на Хенри, великия мъдрец и видния наркоман. Отдавна не го беше чувал. Попитай го. Той седи до теб. Хайде! Престани да се въртиш като дете, напълни логащите, но идеята не ставаше, защото в света на Роланд нещата бяха различни. Там гатанките бяха всичко. Не стреляш с ръката, а с шибания си ум. И какво казваха за човек, който не може да разпали огъня? Доближи кремъка. Така бе казал и Роланд. Доближи кремъка, и го дръж неподвижен, но в случая не ставаше дума за това. Да, беше нещо подобно, но не съвсем, както казваше Хенри Дин, преди да стане велик мадрец и виден наркоман. Паметта на Еди бе направила рязък завой, защото Роланд го бе смутил. Засрамил. Пошегувал се за негова сметка. Вероятно не нарочно, но младежът почувства. Нещо, което брат му винаги го караше да изпитва. Разбира се, че беше така. Защо и не гласът на Хенри щеше да се връща след толкова дълго отсъствие? Всички го гледаха. Дори Ко? Хайде, нали искаше да мислим? Ето, правим го, сприха го възкликна той. Самият той разсъждаваше толкова трескаво, че мозъкът му сякаш се бе подпалил, но нямаше да го признае пред стрелеца. Задай гатанки на Блейн. Изпълни своята част от споразумението. Както кажеш, стрелецът стана, излезе напред и отново сложи ръка на аления правоъгълник. Маршрутната карта мигновено се появи. Зелената точка се бе преместила далеч от Райлия, но за Еди беше ясно, че влакът бе намалил значително скоростта. Или се подчиняваше на някаква програма, или защото се забавляваше твърде много, за да бърза. Готов ли е твоят катет да продължим с нашия ден на гатанките? Роланд, син на Стиван. Да, Блейн, отговори стрелецът гласът му прозвуча мрачно. Известно време само аз ще ти задавам гатанки. Ако не възразяваш, това е твое право като водач на твоя катет. Гатанки от състезанията ли ще бъдат? Да. Добре, каза Блейн с презрително задоволство. Бих желал да чуя повече от тях. Роланд пое дълбоко въздух и започна. Дай му храна и ще живее. Дай му вода и ще умре. Що е то? Огънят, без колебание отговори Блейн. В тона му се долови онова непоносимо високомерие, което сякаш казваше: Тази гатанка съм чувал, когато баба ти е била млада, но опитай отново. Векове наред не съм се забавлявал така, затова опитай пак. Чува се, но не се вижда. Що е то? Вятърът. Никакво колебание. Отговори вярно Блейн Сай. Ето следващата. Лек е като перце, но въпреки това. Никой не може да го задържи. Дъхът, никакво колебание. И все пак се поколеба, изведнъж помисли Еди. Джейк и Сузана наблюдаваха Роланд с изтързана съсредоточеност. Бяха стиснали умруци и му внушаваха да зададе подходящата гатенка, нерешимата загадка, която щеше да ги освободи. Еди не беше в състояние да ги гледа, особено Сузана, и в същото време да остане съсредоточен. Вторачи се в ръцете си, които също бяха свити в юмруци и с усилие разпери пръсти на коленете си. Роланд продължи с златните гатанки от младостта си. Следващата Блейн. Разбиеш ли го, няма да спре. Докоснеш ли го, свършено е с него. Загубиш ли го, скоро можеш да го намериш с пръстен. Що е то? Сузана затай дъх. Еди прочете мислите й. Тази гатанка е адски хубава и може би. Човешкото сърце. Отговори Блейн. Отново без да се колебае. Гатанката се основава предимно на поетичните схващания на човека. Забележително е как хората съсредоточават мислите си върху любовта. Това е неизменно, дори в тези дни на упадък. Продължавай, Роланд отгиляд. Сузана нормализира дишането си. Пръстите на Еди отново искаха да се свият в юмрук, но той не им позволи. Доближи кремъка, чу гласа на Роланд. По-близо. В името на баща си. Блейн Моно продължаваше да се носи на юго-исток, под демонската луна. Втора глава. Водопадът на хрътките. Едно. Джейк не знаеше дали последните няколко гатанки от що е то, ще се сторят лесни или трудни на Блейн, но на него самия му изглеждаха доста мъчни. Разбира се, не беше мислеща машина, притежаваща огромна база данни, от която да черпи информация. Но можеше да задава гатанките, без да се страхува. Господ мрази страхливците, понякога казваше Еди. Ако Блейн отгатнеше последните 10, Джейк щеше да опита с загадката на Арон Дипно. Ако не успееше и с нея, вероятно щеше. По дяволите, не знаеше какво щеше да направи, нито дори как щеше да се почувства. Истината е, помисли, че се страхувам, пък и защо не, през последните 8 часа и нещо бе изпитал различни емоции. Първо, ужас, беше сигурен, че ско ще паднат от люлеещия се мост и ще намерят смъртта си в река Сент. Освен това, Гашър го беше прекарал през онзи смахнат лабиринт. Наложило му се беше да погледне в страшните зелени очи на тик-так и да се опита да отговори на невероятни въпроси за времето, нацистите и за някакви биполярни компютри. Спомни си за въодушевлението, когато Роланд го освободи, за чудесата, които бяха видели под града, за страхопочитанието от начина, по който Сузана бе отгатнала първата гатанка на Блейн и за лодешкото бързане да се качат на влака, преди Блейн да пусне нервно-паралитичния газ. След като оцеля след всичко това, Джейк изпита някаква блажена увереност, разбира се, че Роланд ще надхитри Блейн, който ще се подчини на оговорката и ще ги закара невредими до последната спирка, или както и да се наричаше топика в този свят. Ще намерят тъмната кула и ще направят онова, което трябва. А после ще заживеят щастливо, разбира се, като героите в приказките. Само че Роланд бе казал, че взаимно четат мислите си. Споделянето на Кев беше част от значението на Катет. Но онова, което измъчваше Джейк, откакто Роланд бе започнал да задава гатенки на Блейн, беше чувството за обреченост не се излъчваше само от стрелеца. Сузана изпращаше същите мрачни, синьо-черни вибрации. Само от Теди не идваше нищо, защото се бе пренесъл в собствените си мисли. Това може би беше хубаво, но нямаше гаранции и... Джейк отново изпита страх. Нещо повече, почувства отчаяние. Досущ същество, преследвано от безмилостен враг. Пръстите му неспокойно галеха козината на ко, и когато ги погледна, Джейк установи нещо удивително. Ръката, за която кого беше захапал, за да не падне от моста, вече не го болеше. Виждаше дубките от зъбите на животинчето, надлънта, и китката още имаше засъхнала кръв, но вече не чувстваше болка. Сви внимателно ръката и съвсем леко го заболя, но това не беше нищо. Блейн, черна кокошка, златни пиленца. Що е то? главнята и изкрите отговори Блейн Сонзи тон на весело самодоволство, който Джейк вече ненавиждаше. Благодаря, Блейн Сай, ти отговори вярно. Следващата е Роланд. Стрелецът погледна Джейк и съсредоточеното му лице леко се разведри. Не беше усмивка, но нещо подобно и хлапето се зарадва. Какво има Джейк? Ръката ми. Адски ме болеше. Но сега спря. Ами да, рече Блейн с провлачения говор на Джон Уейн. Не бих могъл да гледам дори куче да страда с смазана лапа, да не говоря за хубав малък пътник като теб. Затова те излекувах. Как? Попита Джейк. Погледни на облегалката за ръце на седалката си. Джейк го стори и видя нещо като координатна система. Приличаше на решетката на транзисторното радио, което имаше когато беше 7-8 годишен. Това е още една от привилегиите да пътуваш във вагона на бароните, самодоволно продължи Блейн. На Джейк му хрумна, че той идеално би се вмествал в училище Пайпер. първият свръхзвуков, двуполюсен тапак в света. Спектралният скенер е диагностичен уред и може да оказва първа помощ за леки наранявания, както направи степ. Освен това, е подхранваща система, записва функциите на мозъка, анализира стреса, и засилват чувствата, които по естествен път стимулират отделянето на ендорфини. Скенерът може да създава достоверни иллюзии и халюцинации. Искаш ли да изпиташ първото си сексуално преживяване с прочутата «Секс богиня от твоето ниво на кулата» Джейк от Нью Йорк или може би с Мерилин Монро, Рейчел Уелч или Едит Бънкър, Джейк се засмя. Предполагаше, че да се присмее на Блейн може да е рисковано, но не можа да се сдържи. Едит Бънкър, не съществува. Тя е само героиня от телевизионен филм. Актрисата се казва Джин Стейплтън. Прилича на госпожа Шоу. Нашата економка. Хубава е, но, нали се сещаш, не е маце. Блейн дълго мълча. Когато гласът му отново прозвуча, някаква студенина бе заменила веселия, шеговит тон. Моля за прошка, Джейк от Нью Йорк. Освен това, оттеглям предложението си за сексуалното преживяване. Това би трябвало да ми послужи за урок. Помисли момчето, прикривайки усмивката си с ръка. Силно и надявайки се, с подходящо смирен тон, той каза: Няма нищо блейн. И без това мисля, че още съм малък за такова нещо. Сузана и Роланд се спогледаха. Тя не знаеше коя е Едит бънкър, защото по нейно време още не даваха всичко в семейството. Но разбра същността на ситуацията. Джейк видя, как пълните и устни образуваха една беззвучна дума и я изпратиха на стрелеца като реплика в балонче от комикс. Грешка. Да, Блейн бе допуснал грешка. Нещо повече, направил я без Джейк Чеймбърс, 11-годишно момче. И щом без грешил веднъж, можеше да го стори и втори път. Може би в края на краищата имаше надежда. Две. Роланд кимна едва забележимо на Сузана и се обърна към предната част на вагона, явно за да продължи с гатанките. Преди да отвори уста, Джейк почувства, че някой блъсна тялото му напред. Странно. Не чувстваше нищо, докато влакът се движеше с постоянна скорост, по вмига, в който започнаше да намалява, го усещаше. «Има нещо, което наистина трябва да видите», каза Блейн. Гласът му отново беше весел, но момчето не му се доверяваше. Понякога баща му започваше телефонните разговори по този начин, обикновено с някой подчинен, който бе оплескал нещо. Накрая Елмър Чеймбърс скачаше, навеждаше се над бюрото като човек, когато е присвил стомахът и започваше да крещи с пълния капацитет на белите си дробове. Лицето му се зачервяваше, а кръговете около очите му ставаха морави като пътладжани. И без това трябва да спра тук и да превключа на захранване с батерии, което означава презареждане. Влакът спря с едва осезаемо друсане стените около тях изведнъж загубиха цвета си и станаха прозрачни. Сузана ахна от страх и удивление. Роланд се премести вляво, подпря се, за да не удари главата си, после се наведе, сложи ръце на коленете си и присви очи. Ко пак започна да лае. Само Еди изглеждаше невъзмутим пред поразителната гледка, която им представи визуалният модем на вагона на бароните. Огледа се. Изражението му беше огрижено сетне пак се вторачи в ръцете си. Джей го погледна с любопитство, после отново се взря навън. Намираха се всред огромна бездна и сякаш се рееха във въздуха, посребрен от лунната светлина. Отвъд се виждаше широка, буйна река. Не беше Сент, освен ако реките в света Пароланд нямаха способността да текат в различни посоки. Джейк не познаваше достатъчно добре средния свят, за да изключи напълно тази вероятност. Освен това, тази река не беше спокойна, а бушуваше. Порой, който се изливаше от планината, сякаш се бе досъл и ревеше от гняв. За миг момчето се вгледа в дърветата, издигащи се по стръмните склонове на реката, и с облегчение установи, че в тях няма нищо необикновено. Все едно наблюдаваше планинските склонове в Колорадо или Уайоминг. Сетне погледът му бе привлечен от ръба на бездната там пороят се разделяше и се спускаше във водопад, широк и дълбок като Ниагарския, където Джейк бе ходил с родителите си, една от трите семейни вакансии, които си спомняше. Другите две бяха прекъснати заради спешни обаждания от телевизионната мрежа на баща му. Въздухът, изпълващо граждащия полукръг на водопада, се сгъстяваше още повече от вдигащата се нагоре мъгла, която приличаше на пара. В нея, като екстравагантни, преплетени бижута, блестяха половин дози на лунни дъги. До сущ приличаха на застъпващите се кръгове, символизиращи Олимпийските игри. В средата, на около 120 метра под точката, откъдето водата започваше да пада, стърчаха две огромни каменни възвишения. Макар да нямаше представа как би могъл да слезе до там скулптурът, Джейк реши, че е невъзможно да сътворение на природата. Приличаха на глави на грамадни, ръмжащи кучета. Водопадът на хрътките, помисли си. Оставаше само една спирка да шървил и накрая топика. Последна спирка. Всички да слязат. Един момент, каза Блейн. Трябва да наглася звука, за да се насладите в пълна степен. Чу се краткотраен вой на сирена. После ги заля оглушителен шум. Вода, изливаща се над ръба на тръба на пропаста, и падаща вероятно на 600 метра в каменния басейн в основата на водопада. Около стърчащите кучета се носеха талази мъгла. Досущ пара от отдушниците на Ада. Нивото на звука се повишаваше. Главата на Джейк завибрира. Запуши уши с длани и видя, че Роланд, Еди и Сузана правят същото. Колаеше, но Джейк не го чуваше. Устните на Сузана отново се раздвижиха и той пак успя да разбере думите. Спри го, Блейн. Спри го. Беше сигурен, че тя крещи с всичка сила, макар да не чуваше гласа. И Блейн продължи да усилва звука. Момчето имаше чувството, че очите му ще изхвъркнат от орбитите, а тъпанчетата му да гръмнат като претоварени високоговорители. После шумът спря. Още висяха над пропастта, над която се стелеше мъгла, посребрена от лунната светлина. Лунните дъги все още се въртяха бавно и сънено пред завесата от неспирно падаща вода. Мокрите и противни каменни лица на кучетата пазачи още стърчаха над пороя, но ози грохот, сякаш предвещаващ края на света, бе заглъхнал. За миг Джейк се оплаши, че е оглушал. После осъзна, че чува лая на Ко и виковете на Сузана. Отначало начало тези звуци бяха далечни и притъпени, сякаш имаше памук в ушите, но постепенно започнаха да се усилват. Еди сложи ръка на раменете на Сузана и погледна маршрутната карта. Готин тип си, Блейн. Помислих, че ще ви бъде приятно да чуете шума на водопада с пълна сила, каза Блейн. Грамовният му глас звучеше подигравателно и същевременно обидено. «Мислих, че ще ви помогне да забравите досадната ми грешка по въпроса за Едит Бънкър. Грешката е моя, помисли Джейк. Блейн може и да е само компютър, при това склонен към самоубийство, но не обича да му се присмиват, седна до Сузана и я прегърна. В ушите му още отекваше водопадът на хрътките, но сега бученето беше далечно. Какво става? Попита Роланд. Как зареждаш батериите си? След малко ще разбереш, стрелецо. А през това време ми кажи някоя гатенка. Добре, Блейн, ще ти кажа една, която измисли корт и на времето обърка мнозина. Очаквам я с голям интерес, Роланд млъкна, вероятно за да събере мислите си погледна към мястото, където по-рано беше таванът на вагона. А сега имаше само звездно черно небе. Джейк видя старата звезда и старата майка и изпита странно спокойствие, установявайки, че те още се гледат гневно от обичайните си места. После стрелецът отново се вторачи в осветения правоъгълник, който служеше за лице на Блейн. Ние сме малки същества. Имаме различни черти. Едното от нас е поставено в лампа, другото ще намериш в елек. Трето ще видиш в млин, четвъртото е в котия, а петото в сом. Кои сме ние? А, Е, И. У и О. Гласните в свещения език, отговори Блейн. Все още не се колебаеше. Гласът му беше подигравателен. Глас на жестоко момче, което гледа как бръмбари се разхождат по горещ котлон. И гатанката не е измислена от учителя ти, Роланд от Гилят. Знам я от Джонатан, Суифт от Лондон, град в света, от който са приятелите ти. Благодаря, Блейн Сай. Думите на стрелеца прозвучаха като въздишка. Отговорът ти е верен. Както и онова, което мислиш за происхода на гатанката. Отдавна подозирах, че Корт познава и други светове. Сигурно е разговарял с манихейците, които са живели извън града. Не ме интересуват хората, Роланд от Гилят. Винаги е имало глупави секти. Кажи ми друга гатанка. Добре. Кое има? Чакай, чакай. Силата на лъча се сгъстява. Не гледайте в хрътките, мои интересни нови приятели. Закриете очи. Джейк отмести поглед от гигантските каменни скулптури, но не вдигна веднага ръка към очите си. С периферното си зрение видя как на безформените глави изведнъж се появиха очи, жестоко светещи в синьо. От тях изскочиха на зъбени светкавици, които се насочиха към влака. В следващия миг Джейк се озова на пода, притисна ръце до затворените си очи, чу скимтенето на ко и пръщенето на електричеството, което нахлуваше във влака. Когато отново отвори очи, водопадът на хрътките беше изчезнал. Блейн отново бе направил вагона непрозрачен. Но още чуваше звука, водопад от електричество, сила, извлечена от лъча и изстреляна през очите на каменните глави. По някакъв начин Блейн се захранваше с нея. Когато продължим, помисли Джейк, той ще се движи на батерии. Тогава Лут наистина ще бъде зад нас. Завинаги. Блейн, попита Роланд. Как се съхранява тук силата на лъча? Какво е кара да излиза от очите на каменните кучета? Как я използваш? Блейн не отговори. И кой ги е издявал в камъка? Добави Еди. Великите старейшини ли? Не са били те, нали? А хората съществували дори преди тях? Или не са били хора. Блейн продължаваше да мълчи, и може би беше за добро. Джейк не беше сигурен дали иска да знае нещо за водопада на хрътките или за онова, което ставаше под него. И преди бе посещавал мрачния свят на Роланд, и бе видял достатъчно, за да мисли, че повечето неща там не бяха нито добри, нито безопасни. По-добре не питайте, разнесе се над главите им гласът на малкия Блейн. По безопасно е не му задавайте глупави въпроси и той няма да играе глупави игри, рече Еди. На лицето му отново се появи онова унесено, замечтано изражение и когато Сузана произнесе името му, той сякаш не я чу. Три. Роланд седна срещу Джейк и бавно потърка дясната страна на лицето си, несъзнателно движение, което явно правеше само когато се чувстваше уморен или изпитваше съмнение. Гатанките ми са на привършване. Промълви. Джейк го погледна стреснат. Стрелецът бе казал 50 и няколко гатанки, и Джейк смяташе, че това е огромен брой, които Роланд трябваше да извлече от паметта си, при това без предварителна подготовка. Но като се имаше предвид, че играта на гатанки е била нещо много важно в страната, където бе израснал Роланд, стрелецът изглежда прочете мислите му, защото лека и тръпчива като лимон усмивка докосна краищата на устните му. Кимна сякаш момчето се бе изразило на глас. И аз не го разбирам. Ако ме беше попитал вчера или онзи ден, щях да ти кажа, че помня най-малко хиляда гатанки. Или може би две хиляди, но... Свираме не поклати глава и отново потърка лицето си. Не, че съм ги забравил, но сякаш изобщо не са били в главата ми. Предполагам, че и с мен става онова, което се случва с останалия свят. Променяш се, каза Сузана и го погледна състрадателно той издържа на погледа и само секунда-две. Сякаш го изгаряше, като всичко останало тук. Да, опасявам се, че е така. Стрелецът се обърна към Джейк. Устните му бяха стиснати, а погледът изпитателен. Ще бъдеш ли готов с гатанките от твоята книга, когато те повикам? Да. Добре. И не унивай. Състезанието още не е свършило. Навън приглушеното пръщене на електричество спря захраних батериите си и всичко е наред, съобщи Блейн. Чудесно, сухо подхвърли Сузана. Есно. Съгласи се Ко, имитирайки ироничния и тон. Трябва да извършва няколко превключвания. Ще трае около 40 минути и ще стане автоматично. През това време нашето състезание ще продължи. Много ми харесва. Все едно влакът за Бостън превключва от електричество на дизел, каза Еди. Гласът му прозвуча така, сякаш не беше с тях, а някъде другаде. Еди обади се Созана. Какви ги? Роланд докосна рамото й и поклати глава. Не обръщайте внимание на Еди от Нью Йорк, каза Блейн с подигравателния си весел глас. Точно така, съгласи се младежът. Не обръщайте внимание на Еди от Нью Йорк. Той не знае хубави гатанки. Но ти знаеш много, Роланд от Гиляд. Кажи ми още една и докато стрелецът изпълняваше желанието на Блейн, Джейк се замисли за последното си есе. Блейн е опасен, бе написал там. Блейн е опасен и това е истината и действително беше така. Това беше голата истина. След по-малко от час Блейн Моно отново потегли. 4. Сузана наблюдаваше със страх и интерес как проблясващата точка се приближи към Дашървил, отмина го и пое по последната отсечка по пътя за дома си движението на точката показваше, че Блейн бе намалил скоростта сега, след като беше превключил на батерии. Стори се, че и осветлението във вагона на бароните е по-слабо, но в края на краищата това нямаше голямо значение. Блейн можеше да стигне до крайната си спирка в топика с 1000 км в час вместо с 1300, но и в двата случая последните му пътници щяха да загинат. Роланд също установи, че паметта му отказва да се подчини – но не се отказа. Както винаги. Откакто бе започнал да я учи да стреля, Сузана волю-неволю го обикна. Изпитваше към него смесица от възхищение, страх и състрадание. Мислеше, че никога няма да го хареса и останалата част от Дета Локър, живееща в нея, може би винаги щеше да го мрази заради начина, по който я бе разобличил, но независимо от това обичта и към него беше силна. В края на краищата беше спасил живота и душата на Еди Дин. Нейният любим трябваше да го обича заради това, ако не за друго. Но подозираше, че го обича повече, защото той никога не се предаваше. Явно не знаеше значението на думата отстъпление, дори когато беше отчаян, както явно бе в момента. Блейн, къде можеш да намериш пътища без коли, гори без дървета и градове без къщи? На картата, отговори вярно Блейн Сай. Следващата. Денем слуга, нощем господарка. Що е то? Метлата, стрелецо. Другият вариант е педя човек, лакът брада. Но твоята версия ми харесва повече. Роланд не обърна внимание на забележката му. Двамина братя се гонят и все не могат да се стигнат. Що е то? Денят и нощта. Благодаря, Блейн Сай, отговори вярно. Осъкатената дясна ръка на Роланд отново се плъзна по дясната страна на лицето му. Обичайният жест на безпокойство, и звукът от почесването с загробелите ногти накара Сузана да потрепери. Джейк седеше с кръстосани крака на пода и с ожесточена съсредоточеност го наблюдаваше. Крака няма, а върви. Оста няма, а говори. Що е то, Блейн? Часовникът. Подяволите, прошепна момчето и стисна устни. Сузана погледна Еди и изпита мимолетно раздразнение. Изглежда, бе изгубил интерес към онова, което ставаше. Беше изключил бушоните, както се изразяваше на странния си жаргон от 80-те години. Хрумна и да го сръга с лакът и да го разсъни. После си спомни жеста на Роланд и се отказа. От непроницаемото изражение на лицето му не можеше да се разбере дали размишлява, но вероятно го правеше. Ако е така, по-добре разсъждавай по-бързо, скъпи. Помисли си. Точката на маршрутната карта все още беше по-близо до дършервил, отколкото до топика но след 15 на минути щеше да преполови разстоянието. Състезанието продължаваше. Роланд задаваше въпроси, а Блейн веднага отговаряше. Син Вир, дъно да, няма. Що е то? Небето. Благодаря, Блейн Сай. На студ се пери, на слънцето трепери. Що е то? Снегът. Отговори вярно Блейн. Без ръце, без крака. Арисува. Що е то? Студът. Благодаря, Блейн Сай. От толкова много гатанки, накрая Сузана загуби усещането за тяхната остроумност и игривост. Дали е било така и по времето на Роланд, на състезанията по гатанки, когато той и неговите приятели, макар да бе ясно, че не всички са му били приятели, се бяха надпреварвали за гъската. Вероятно, отговорът беше положителен. Победител сигурно е бил онзи, който най-дълго е запазвал свежа памета си. Най-неприятното беше, че Блейн отговаряше мигновено всеки път. Колкото и трудна да и се струваше загадката, компютърът незабавно прехвърляше топката в тяхната половина. Света облича, а то голо ходи. Що е то? Иглата. Благодаря, Блейн Сай, отговори вярно. Слушай, Роланд, от Гилиад. Слушайте целият катет. Стрелецът веднага млъкна. Присви очи и леко наклони глава след малко ще чуете двигателите ми да увеличават оборотите. Сега сме точно на 60 минути от топика. Тук. Да пукна, ако сме пътували 7 часа и нещо, каза Джейк. Сузана го погледна оплашена. Очакваше някакъв нов ужас или проява на жестокост в отговор на иронията на момчето, но Блейн само се изсмя. Когато отново заговори, имитираше Хъмфри Богард. Тук времето е различно, миличък вече би трябвало да сте га разбрали. Но не се притеснявайте. Основните неща идват с течение на времето. Бих ли ви излъгал? Да, измънка Джейк. Това явно развесели Блейн, защото отново се засмя с онзи одежки, механичен смях, който напомняше на Сузана за залите на смеха в луна парковете. Когато осветлението замига в синхрон с смеха, тя затвори очи и запуши уши. Престани, Блейн! Престани! Моля за извинение, мадам, провлачено отговори той. Много съжалявам, ако съм наранил слухът ти с моето чувство за хумор. Нарани това, каза Джейк и показа среден пръст на маршрутната карта. Сузана очакваше, че Еди ще се засмее, защото вулгарността винаги го развеселяваше, но той продължи да гледа надолу. Очите му бяха безизразни, а устата леко отворена. Приличаше на малоумен тя отново се въздържа да не го сръга с лакът, за да прогони глупашкия израз от лицето му. Но едва ли щеше да се сдържа още дълго, ако им предстоеше да умрат. Когато краят наближеше, тя искаше Еди да я прегърне, да я гледа в очите и да мисли за нея. Но за сега реши да го остави на спокойствие. Тук смятам да започна моето пътуване към Икадзе, продължи Блейн. Това скоро ще изтощи батериите ми, но мисля, че времето за разговори мина, нали? когато се блъсна в стоманените стълбове в края на релсовия път, ще се движа с повече от 1500 км в час. Ще се видим по-късно. Казвам ви го в духа на честната игра. Мои интересни нови приятели. Ако сте запазили най-хубавите си гатанки за накрая, можете да ги кажете сега. Непогрешимото злорадство в гласа му, неприкритото му желание да чуе и да отговори правилно на най-хубавите им гатанки, преди да ги убие накара Сузана да се почувства уморена и стара. Може да не успее да каже всичките най-хубави гатанки, престорено небрежно заяви Роланд. Ще бъде жалко, нали? Последва кратко мълчание, по-скоро колебание. После Блейн се засмя. Сузана ненавиждаше на лудничавия му смях, но сега в него прозвуча цинична досада, която смрази кръвта й. Вероятно, защото и напомни на емоцията на човек. Добре, стрелецо. Доблесно усилие но ти не си Шехерезада, нито разполагаме с хиляда и една нощи за разговор. Не те разбирам. Не знам коя е Шехерезада. Няма значение. Сузана ще ти обясни, ако наистина искаш да знаеш. Вероятно дори Еди. Най-важното е, че няма да се поддам на обещанието за още гатанки. Състезаваме се за гъската. Пристигнем ли в топика, ще бъда възнаграден по един или друг начин. Ясно ли е? Роланд, за пореден път, Потърка лицето си и Сузана пак чу стърженето на пръстите му по острата като стърнище брада. Играем сериозно. Никой не може да се откаже от споразумението. Точно така. Никой не може да се откаже от споразумението. Добре, ето следващата гатанка. Както винаги я очаквам с удоволствие. Ролан погледна Джейк. Бъди готов. Аз почти привърших моите гатанки. Момчето кимна под тях свръхмощните двигатели на влака продължаваха да увеличават оборотите. Онова трак, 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 което Сузана не толкова чуваше, колкото усещаше в челюста си. Нищо няма да стане, освен ако в книгата на Джейк няма някоя нерешима гатанка, помисли тя. Роланд не може да затрудни Блейн и предполагам, че го знае. Разбра го преди час. Не го гониш, а все бяга. Що е то? Сузана осъзна, че състезанието ще продължи. Роланд щеше да задава въпроси, а Блейн да отговаря с все по-ужасяваща липса на колебание, като вездесъщ и всезнаещ Бог. Седеше с плела пръсти на коленете си и наблюдаваше как премигва, щата точка се приближава към топика, мястото, където свършваха всички железопътни линии и пътят на техния катет. Замисли се за водопада на хрътките, за извисяващите се в мрака каменни глави, за бучащите бели вълни, за обсипаното със звезди небе и за очите на чудовищата. Електрически сини очи. Трета глава. Гъската в празничния ден. Едно. Еди Дин, който не знаеше, че Роланд понякога го мисли за Камай, глупак на Ка, не чу и не видя нищо. Единственото, което привлече вниманието му, след като състезанието навлезе в решителния етап, беше огънят, изригващ от каменните очи на хрътките. Вдигна ръка да закрие очи от поредицата светкавици и се сети, как долепи уходо вратата на лъча на поляната на мечока и чудалечното, сънено бръмчене на машини. Докато наблюдаваше светещите очи на каменните чудовища и слушаше как Блейн привлича електричеството в батериите си, зареждайки се за последното пътуване в средния свят, си бе помислил: в залите на мъртвите не цари пълна тишина дори сега някои от устройствата, оставени от великите старци, работят. И това е най-ужасното, нали? За миг се върна при приятелите си, духовно и физически, сетне отново потъна в размисъл. Еди изключи бушоните, би казал Хенри. Оставете го. В съзнанието му непрекъснато се появяваха кремъкът и огнивото. Позволяваше си да мисли за тях секунда-две като пчела, кацнала на уханен цвят, после пак ги отхвърляше защото споменът не беше онова, което искаше, а само начин да влезе в желаното. Поредната врата, като онези на брега на Западното море, или като вратата, която начерта в пръста на говорящия пръстен, преди да измъкнат Джейк. Мислеше само за нея. Онова, което желаеше, беше за тонази врата. Той само чувъркаше ключалката. Бе изключил бушоните, както се изразяваше Хенри. Накрая беше разбрал, че брат му постоянно го унижава, защото се страхува от него и му завижда. Но помнеше един ден, когато Хенри го изуми, като каза нещо хубаво. Дори изумително. Седяха с още няколко хлапета в уличката зад Дейли. Някои ядяха пуканки, други пушеха цигарите, които Джими Полио откраднал от нощното шкафче на майка си. Викаха му Полио, защото кракът му беше деформиран от детски паралич. Хенри, естествено, беше от пушачите наричаха нещата по определен начин. Жаргонът на жалкия и малък катет. В бандата на Хенри никога не набиваха някого, а го изпращаха в къщи с шиба на херния. Не правеха секс с момичетата, а ги скъсваха от чукане, докато се разревяха. Не се дрогираха, а се качваха на шибан бомбардировач. Не се караха с друга банда, а се забъркваха в шибани лайна. През онзи ден обсъждаха кого биха желали за партньор – ако се забъркат в шибани лайна. Джими Полио трябваше да говори пръв, защото беше донесъл цигарите, които приятелите на Хенри наричаха шибани ракови пръчици. Джими избра Скипър Браниган, защото не се страхувал от никого. Веднъж се е ядосал на учителя и го пребил. Всички слушаха сериозно и кимаха. Знаеха, че Скипър е шибан страхливец, а Джими Полио глупак, но никой не каза нищо. Ако не се преструваха, че вярват на наглите му лъжи. Никой нямаше да се преструва, че вярва на техните. Томи Фредерикс избра Джон Парели, а Джорджи Прат, Ксаба Драбник, известен като лудия унгарец. Франк Доганели предпочете Лари Маккейн, който беше лежал в затвора за малолетни. Дойде ред на Хенри Дин. Той се замисли задълбочено, както се полагаше на един такъв въпрос, после прегърна изненадания си брат. Еди, каза той. Малкият ми брат не го бих взел. Всички се вторачиха в него стъписани. Най-изумен беше Еди. Челюстта му увисна почти до токата на колана. Сетне Джими Полио рече. Хайде, Хенри, стига си се бодалкал. Въпросът е сериозен. Кой искаш да ти пази гърба, когато се разхвърчат лайната? Говоря сериозно, отговори Хенри. Но защо точно Еди? Попита Джорджи Прат, повтаряйки въпроса, който се въртеше в главата на Еди. Та той изобщо не може да се бие. Защо точно него? Хенри отново се замисли. Не, че не знаеше какво да отговори, а как да се изрази, и накрая рече. Защото когато е изключил бушоните, Еди може да убеди и дявола да се самозапали. После образът на Джейк се върна и спомените се преплетоха. Джейк драска кремъка и хвърля искри в съчките за лагерния и огън. Искри, които угасват преди да са се разпалили той може да убеди и дявола да се самозапали, доближи кремъка, бе казал Роланд, и сега се появи трети спомен. Стрелецът стои до вратата, до която бяха стигнали в края на плажа. Гори от треска, близо е до смъртта. Трепери като трепетлика и кашля. Сините му очи са вторачени в Еди. Ела по-близо, Еди. Приближи се, в името на баща си. Защото е искал да ме сграбчи, помисли Еди. Съвсем слабо, сякаш през една от онези вълшебни врати от някой друг свят. Той чу Блейн да им казва, че краят на играта е започнал. Ако са запазили най-хубавите си гатанки, сега бил моментът да ги кажат. Имаха час. Един час. Само час. Съзнанието му се опита да се съсредоточи върху това, но той не му позволи. Нещо ставаше в него, поне така се надяваше. Някаква отчаяна игра на асоциации, и не можеше да си позволи да мисли за крайни срокове, последствия и други глупости. Направеше ли го, щеше да загуби и малкия шанс, който имаше. Сякаш виждаше нещо в парче дърво, нещо, което можеше да издялка. Лък, прашка, вероятно ключ, за да отвори въображаема врата. Но не биваше да се вглежда твърде дълго. Стореше ли го, образът изчезваше. Все едно да дялка, но с гръб към предмета. Усети как двигателите на Блейн набраха скорост. Представи си искрата и сякаш чу как Роланд казва на Джейк да доближи кремъка. И не чатка и с огнивото, а само стържи, защо съм тук, ако не искам това, защо мислите ми постоянно се връщат към това място, защото е най-близкото до което мога да стигна и да не изпитам болка. Всъщност, малко ме боли, но това ме накара кара да се замисля за Хенри. Как ме унижаваше... Хенри каза, че можеш да убедиш и дявола да се самозапали. Да, винаги съм го обичал заради тези думи. Беше страхотно. После Еди видя как Роланд движи ръцете на момчето, едната държи кремъка, а другата огнивото. Джейк е нервен и Еди и Роланд виждат това. И за да го успокои и отклони мислите му от отговорността да запали огъня, стрелецът му задава гатанка. Еди Дин вдъхна живот на ключалката в спомените си. И този път резето штракна. Две. Зелената точка се приближаваше към топика и за пръв път Джейк усети вибрации. Сякаш релсата под тях се бе разрушила до точката, в която компенсаторите на Блейн вече не можеха да се справят с проблема. Наред с вибрациите най-после се появи и чувството за скорост. Стените и таванът на вагона на бароните още бяха непрозрачни – но момчето установи, че не е необходимо да вижда неясния пейзаж, носещ се покрай тях, за да си го представи. Блейн се движеше с пълна скорост, като свръх звукова бомба към мястото, където свършваше средният свят и Джейк вече си представяше стоманените стълбове в края на железния път. Навярно на диагонални жълти и черни ивици. Не знаеше как му хрумна, но беше сигурен, че е така. 25 минути самодоволно отбеляза Блейн. Ще ми кажеш ли още една гатанка, стрелецо? Не Блейн. Гласът на Роланд прозвучал уморено. Свърших с теб. Ти ме победи. Джейк. Хлапето скочи и застана пред маршрутната карта. Сърцето му биеше бавно, но много силно. Всеки пулс беше като удар с юмрук по опънат барабан. Кок лечеше в краката му и го гледаше разтревожено. Здравей, Блейн, каза момчето и навлажни устни. Здравей, Джейк от Нью Йорк. Гласът беше като на мил възрастен човек, който има навика да закача момченцата и от време на време да ги води в храстите. Ще ми зададеш ли гатанки от твоята книга? Времето ни заедно намалява. Да. Покажи ми, че разбираш истината във всяка от тях, Блейн. Справедливи думи, Джейк от Нью Йорк. Ще постъпя както желаеш. Хлапето отвори книгата на мястото, на което държеше пръста си. Десет гатанки. 11 с гатанката за Самсон, която пазеше за накрая. Ако Блейн отговореше на всичките, както сигурно щеше да стане. Джейк щеше да седне до Роланд, да вземе кона на коленете си и да зачака смъртта. В края на краищата имаше и други светове, освен този. Слушай, Блейн. Кости няма, кости троши. Що е то? Езикът. Никакво колебание. Бели мухи долетяха, слънце пекна, те измряха. Що е то? Снежинките. Отново никакво колебание, и макар дълбоко в душата си да съзнаваше, че е изгубил играта, Джейк се питаше защо чувства такова силно отчаяние, огорчение и гняв. Защото Блейн е опасен. Блейн е гадняр и ми се иска поне веднъж да му натрия носа, да го накарам да спрее второто ми желание, прелисти страницата. Беше близо до откъснатите отговори. До края на книгата. Замисли се за Арон Дипно в ресторант за мисълта Манхатън, който му каза да заповяда пак, когато иска, за да поиграят шах. И между другото, старият Шишко правеше много хубаво кафе. Обзе го непреодолима носталгия, сякаш беше на смъртно легло. Имаше чувството, че би продал душата си, само за да види още веднъж Нью Йорк. По дяволите, дори да вдъхне въздуха на 42-а улица по време на най-натовареното движение. Овладя се и зададе следващата гатанка. Шарена кобилица на трека виси: Що е то? Дъгата. Категоричен отговор. Зелената точка се приближаваше до топика, преодолявайки последната отсечка на маршрутната карта. Джейк продължи да задава гатанки. Блейн. Да отговаря. Когато обърна последната страница, момчето видя бележка от автора или от съставителя. Надяваме се, че неповторимата комбинация от въображение и логика, наречена отгатване, ви е доставила удоволствие. Съвсем не ми достави удоволствие, помисли си. Ама никак да се задавиш дано. И все пак, докато четеше гатанката над забележката, той почувства надежда. Стори му се, че наистина бяха запазили най-хубавата за накрая. Зелената точка беше на един пръст, разстояние от топика. Побързай, Джейк, прошепна Сузана. Блейн? Да, Джейк от Нью Йорк. Няма крила, а лети. Няма очи, а вижда. Няма ръце, а се катери. По-страшно е от всеки звяр и по-силно от всеки враг. Хитро, безмилостно и управлява всичко. Що е то? Стрелецът бе вдигнал глава. Очите му блестяха. Лицето на Сузана бе озарено от надежда. Но отговорът на Блейн беше мигновен както винаги човешкото въображение. Джейк се замисли за миг, дали не успори отговора, но реши, че ще е чиста загуба на време. Благодаря, Блейн. Ти отговори вярно. И гъската е почти моя. До края остават 19 минути и 50 секунди. Ще кажеш ли още някоя гатанка, Джейк от Нью Йорк? Визуалните сензори показват, че си стигнал до края на книгата, което не е така хубаво, както се надявах. Голям умник си. Няма що? Измърмори Сузана и избърса сълза от крайчеца на окото си. Без да я поглежда, стрелецът хвана ръката й. Да, Блейн, имам още една, каза Джейк. Отлично. Защо медът е сладък за надеждата? Тази гатанка е от свещената книга, позната като Стария завет, от Притчите Цуломо Нови. Блейн говореше весело и оживено, и Джейк почувства как и последната му надежда угасва. Стори му се, че ще се разплаче не толкова от страх, колкото от отчаяние. Там Соломон казва, сине мой, яш мед, защото той е добър и медена напита, защото е сладка за вкуса ти. И ще знаеш, че такава е мъдростта за душата ти. Ако си я намерил и има бъдеще, и надеждата ти няма да се отсече следващата. Имаш още 18 минути, Джейк. Момчето поклати глава. Захвърли книгата и се усмихна, когато коя захапа и му я подаде. Казах всичките. Не знам повече. Жалко, малки пътнико. Колко жалко, рече Блейн. За Джейк провлаченият му говор, имитиращ Джон Уейн, беше непоносим в настоящата ситуация. Струва ми се, че печеля гъската, освен ако някой не иска да ме пита още нещо. Какво ще кажеш, ко от средния свят? Знаеш ли гатанки, мой малък приятелю? Лю, повтори ко. Гласът му беше приглушен защото още стискаше книгата между зъбите си. Джейк я взе и седна до Роланд, който го прегърна. Сузана от Нью Йорк, тя поклати глава, без да поглежда маршрутната карта. Роланд, син на Стивън, спомняш ли си други гатанки от празниците в Гилят. Стрелецът също поклати глава, внезапно Джейк забеляза, че Еди Дин вдигна поглед. На лицето му сияеше странна усмивка, а очите му блестяха момчето осъзна, че в края на краищата надеждата не го е напуснала. Отново разцъфтя, червена, гореща и жива. Досущ роза в разгара на лятото. Блейн, тихо попита Еди. Гласът му беше необичайно глух. Да, Еди от Нью Йорк. Презрително се обади компютърът. Аз имам няколко гатанки за теб. Само за да убием времето до топика. В същия миг Джейк установи, че Еди не говори глухо, а сякаш се опитва да сдържи смеха си. Казвай, Еди от Нью Йорк. Три. Докато седеше и слушаше последната гатанка на Джейк, Еди размишляваше върху разказа на Роланд за гъската. Оттам мислите му се насочиха към Хенри, пътувайки от точка, а до точка бъз помощта на асоциативното мислене. Или от гъска, пуйка, Веднъж с Хенри говореха как да се откажат от хероина. Брат му твърдеше, че да спрат изведнъж, е все едно да ти поднесат студена пуйка без гарнитура. Това не било единственият начин. Можело да стане и постепенно, като да се наслаждаваш на топла, вкусно приготвена пуйка с обилна гарнитура и сосове. Еди го попита как се нарича наркоман, който е взел голяма доза. И без да се замисля, Хенри отговори – печена пуйка. Колко се смяха тогава, но сега, след толкова много време, през което се случиха странни неща – Шегата може би щеше да бъде за сметка на Еди и на новите му приятели. По всичко личеше, че не след дълго всички те ще да бъдат печени пойки. Освен ако не, включиш бушоните, да. Направи го, Еди това отново беше гласът на Хенри, но сериозен и разумен. Говореше му като на приятел, не като на враг, сякаш най-после старите конфликти бяха уредени и томахавките заровени. Направи го, накарай дявола да се самозапали може би ще заболи, но съвсем малко. По дяволите, та сте наскърбявах много повече, но все пак оцеля. Знаеш къде да търсиш? Разбира се. В разговора около огъня, който Джейк Найсет не бе успял да запали, Роланд му бе задал гатанка, за да го накара да се отпусне. Знаеше и още нещо. Блейн бе отговорил на стотици гатанки, докато пътуваха на юго -исток по пътя на лъча и другите мислеха, че на всяка е отговорил без да се колебае. Той си беше помислил същото, но сега, когато си припомни състезанието, осъзна нещо интересно. Блейн се бе поколебал. Веднъж. И на него му бе писнало като на Роланд. Стрелецът, макар често да се ядосваше на младежа, бе истински разгневен само един единствен път, след като Еди издялка ключа. Опита да прикрие гнева си, но младежът се досети за причината. Дълго бе живял с Хенри Дин, и още беше нагоден към отрицателните емоции. Заболя го не от гнева на Роланд, а от презрението, с което беше подплатен. Презрението беше едно от любимите оръжия на Хенри. Когато Джейк свърши запаса си от гатанки, Еди осъзна нещо чудесно и укриляващо. Думата хубава беше турба, пълна с късмети. Дори човекът, който я използва, да беше на хиляда години и безпогрешен стрелец като Бъфало Бил, тази дума си оставаше турба с късмети. Самият Роланд бе признал, че никога не го бивало много в играта на гатанки. Учителят му твърдял, че той разсъждавал твърде задълбочено, а баща му, че момчето нямало въображение. Каквато и да беше причината, Роланд от Гилят никога не бе печелил наградата на празниците на гатанките. Беше надживял всичките си съвременници и това беше един вид награда, но никога не беше получавал гъската. Умея да стрелям по-точно от приятелите си, но никога не ме е бивало да разсъждавам повърхностно. Еди се бе опитал да му обясни, че шегите са гатанки, измислени, за да ти помогнат да развиеш често пренебрегван талант, но Роланд не му обърна внимание. Сигурно по този начин, далтонистът не обръщаше внимание на дъгата. На Блейн може би също му беше трудно да разсъждава повърхностно. Той попита другите дали знаят още гатанки. Обърна се дори към Ко, Еди долови иронията в гласа му, защото отново включваше бушоните. Връщаше се, за да провери дали ще може да убеди дявола да се самозапали. Този път оръжията нямаше да помогнат, но може би така беше по-добре. Защото. Защото аз стрелям с ума си. Господ да ми е на помощ да застрелям този високомерен калкулатор с ума си. Помогни ми, Боже, да го застрелям, разсъждавайки повърхностно. Блейн. Попита той и когато компютърът отговори, добави, имам няколко гатанки за теб. Докато говореше, установи нещо прекрасно. Едва сдържаше смеха си. 4. Кажи Еди от Нью Йорк. Нямаше време да предупреди другите да бъдат на штрек и че нещо може да се случи. Но като ги погледна, видя, че не е необходимо. Реши да не мисли за тях и съсредоточи цялото си внимание върху Блейн. Четирима братя вечно се гонят и никога не се стигат. Що е то? Колелата на колата, както вече казах. Неодобрение ли прозвуча в гласа му, или ненавист? Глупав ли си, или не внимаваш, че не си спомняш? Това беше първата гатанка, която ми зададохте. Да, помисли Еди. И онова, което пропуснахме, защото бяхме съсредоточени да те смажем с някоя трудна гатанка от миналото на Роланд и от книгата на Джейк, е, че състезанието едва не свърши веднага. Не ти хареса, нали, Блейн? Намирам я за изключително глупава. Вероятно, за това я задаваш пак. Глупавите говорят глупости, Еди от Нью Йорк. Не е ли така? Младежът се охили и размаха пръст срещу маршрутната карта. Пръчки и камъни могат да щупят костите ми, но думите не могат да ме наранят. Или, както казвахме в нашия квартал, винаги ще ми е надървен, както когато чуках майка ти. Побързай, прошепна Джейк. Ако можеш да направиш нещо, стори го. Блейн не обича глупави въпроси, каза Еди. Нито глупави игри. И ние го знаехме. Знаехме го от Чарли Повпав. Докъде може да стигне глупостта? По дяволите, това беше книгата с отговорите, а не що е то. Но ние не го разбрахме. Опитваше се да си припомни другата гатенка от есето на Джейк. Накрая се сети и попита. Блейн, кога вълната не е вълна, за пръв път, откакто Сузана бе попитала Блейн кои са четиримата братя, които вечно се гонят, но никога не се стигат, се чу особеното чаткане, сякаш човек премяташе език по непцето си. Паузата беше по-кратка, отколкото след първата гатенка на Сузана, но е имаше Едия Чу. Когато е вълна, разбира се. Гласът на Блейн прозвуча строго. До края остават 13 минути и 5 секунди Еди от Нью-Йорк. С такива ли глупави гатанки на уста ще умреш? Младежът изпъна рамене, вторачи се в маршрутната карта и макар да усещаше топлите струйки пот, стичащи се по гърба му, се усмихна още по-широко. Престани да хленчиш, приятел. Щом искаш да убиеш всички ни, ще трябва да се примириш с няколко гатанки, които не се вместват в стандартите ти за логика. Не трябва да ми говориш по този начин. Инак какво ще направиш? Ще ме убиеш ли? Не ме размивай. Само играй. Искаше това състезание, затова участвай в него. За миг на маршрутната карта проблесна розова светлина. Ядосваш го тъжно, каза малкият Блейн. Ох, така го ядосваш. Чупката келеш. Грубо каза Еди, и когато розовото сияние намаля, за пореден път, разкривайки, че примигващата зелена точка е почти до топика, заговори. Отгътни тази Блейн. Какво става с една шапка, когато падне в червено море, това е недостойно за състезанието. Няма да отговоря. На последната дума гласът му превключи на друг регистър. Прозвуча като на 14-годишно момче, което опитва да се справи с мутиращия си глас. Очите на Роланд вече не блестяха, а горяха. Какво каза Блейн? Предаваш се така ли? Не разбира се. Но тогава отговори на гатанката, ако можеш. Това не е гатанка, почти изблея Блейн. Това е смешка за глупави деца, за да се кикотят на площадката за игра. Отговори веднага, инак ще обявя края на състезанието. И нашият катет за победител, каза Роланд. Говореше самоуверено. Трябва да отговориш, защото се оплакваш от глупостта на гатенката, а не от нарушаване на правилата, за които се споразумяхме. Последва още едно чаткане, но този път много по-силно. Еди изтръпна. Косви уши! Минаха три секунди, най-дългата пауза до този момент. После Блейн каза: Мокра, чувствам се умърсен, че отговорих на такава недостойна гатенка. Еди вдигна дясната си ръка и потърка палеца и показалеца. Какво означава това глупаво същество? Това е най-малката цигулка на света, която свири и сърцето ми изпомпва тъмно-червена пикня за теб, отговори младежът и избухна в неконтролируем смях но да оставим на страна тъпия нюйоркски хумор и да продължим със състезанието. Защо полицаите носят колани? Осветлението във вагона на бароните започна да премигва. С стените също ставаше нещо странно. То избледняваха и ставаха прозрачни, то отново добиваха плътност. На Еди му се повдигна. Блейн, отговори. Отговори, повтори Роланд. Иначе ще обявя края на състезанието, и ти ще трябва да изпълниш обещанието си. Нещо докосна лакътя на Еди. Погледна надолу и видя малката, хубаво оформена ръка на Сузана. Хвана я, стисна я и се усмихна. Надяваше се, че усмивката му е по-самоуверена от начина, по който се чувстваше. Щяха да спечелят състезанието. Почти беше убеден, но нямаше представа какво щеше да направи Блейн, ако и когато го стореха. За да държат панталоните си ли? после тонът му стана категоричен и той повтори въпроса като твърдение, за да държат панталоните си. Гатънка, основаваща се на преувеличаване на простотията на «Правилно! Браво, Блейн! Но не се опитвай да печелиш време! Няма да стане така! Следващата е «Настоявам да престанеш да задаваш тези глуп!» Тогава спри влака, прекъсна го Еди. Щом си толкова ядосан, спри и ще престана. Няма. Добре, е тогава да продължим. Как ще познаеш, че в хладилника е влизал стон? Последва още едно чаткане. Този път толкова силно, че сякаш прониза тъпанчетата на ушите им като с шиш. Пауза от 5 секунди. Примигващата зелена точка на маршрутната карта беше толкова близо до топика, че осветяваше името на градът като неонова светлина, всеки път, когато проблеснеше, после блейн отговори: по отпечатъците от стъпки в маслото. Това беше правилният отговор на загадката. Шега, която Реди бе чул за пръв път в уличката зад Дейли или на някое подобно място за събиране. Но Блейн явно бе платил висока цена, за да я разбере. Осветлението във вагона на бароните премигваше полудежки от всякога и от стените се чуваше леко бръмчене. Звукът, който трансформаторът издава, преди да изгърми, от маршрутната карта засия розова светлина. Престани, извика малкият Блейн. Престани, убиваш го. А ти какво мислиш, че той прави с нас келеш? Помисли Еди. Хрумна му да застреля Блейн с гатанката, която Джейк бе казал край огъня онази нощ. Зелено е тежи 100 тона и живее на дъното на океана. Моби Супола. Но се отказа. Искаше да излезе извън границите на логиката и можеше да го направи, без да надвишава нивото на третокласник, за да прецака Блейн за винаги. Защото независимо от разнообразните емоции, които неговите сложни двуполюсни електрически вериги му позволяваха да имитира, той си оставаше то компютър. Защо хората отиват в леглото, Блейн? Защото... Защото... По дяволите, защото... Някъде под тях се разнесе тихо стиржене и изведнъж вагонът на бароните силно се наклони наляво. Сузана изпищя. Джейк падна на коленете й, стрелецът ги подхвана. Защото леглото не може да отиде при тях, да те вземат дяволите. 9 минути и 50 секунди. Откажи се, Блейн, рече Еди. Спри, преди напълно да съм съсипал мозъка ти. Ако не се предадеш, това ще стане. И двамата го знаем. Не. Знам един милион такива шегички. Цял живот съм ги слушал. Залепнали са в паметта ми като мухи на мухоловка. Какво ще кажеш, Искаш ли да се предадеш? Не. 9 минути и 30 секунди. Добре, Блейн, само си го изпроси. Сега ще ти задам гатенката Трепач. Защо мъртвото бебе пресякло пътя? Влакът пак се наклони. Еди не проумяваше как изобщо се крепи на единствената си релса. Стърженето под тях се засили. Стените, подат и таванът започнаха удежки да се променят, ту прозрачни, ту непрозрачни. В един миг ги затваряха а в следващия край тях преминаваше си в дневен пейзаж, простиращ се равен и безличен до хоризонта, който пресичаше света в права линия. Гласът, който се разнесе от високоговорителите, беше като на оплашено дете. Знам отговора. Един момент. Знам го. Възстановяване на постъпателното движение. Всички логически системи в действие. Отговори, каза Роланд. Необходимо ми е повече време. Трябва да ми дадете време. Сега в объркания глас прозвуча ликуване. Нямаше ограничения за времето за отговори, Роланд от Гилят, омразен стрелец от миналото, който трябваше да си остане мъртъв. Вярно е, съгласи се Роланд. Имаш право, не бяха поставени ограничения за времето за отговори, но ти не можеш да ни убиеш, след като още не си отгатнал гатанката Блейн. А топика се приближава. Отговори. Стените на вагона на бароните станаха прозрачни и Еди видя как минаха покрай нещо като голям и ръждясал от товарен асансьор. Профучаха толкова бързо, че едва го разпозна. Сега можеше да прецени ненормалната скорост, с която се движеха. Остави го на мира, изплака малкият Блейн. Убиваш го, казвам ти. Убиваш го. Нали искаше точно това? Попита Сузана с гласа на дете Локър. Да умре, така каза и ние нямаме нищо против. Не си толкова лош, малък Блейн, но дори шибан свят като този би живял по-добре без по големият ти брат. Само, че не желаем да ни взима със себе си. Последна възможност, каза Роланд. Отговори или се откажи от гъската Блейн. Аз, вие, логаритъмът на числото 16 е. Косинусът на анти през всичките тези години. Лъчът. Наводнение. Питагорейска, картезианска логика. Мога ли да? Смея ли да? Праскова. Да изям праскова? Братята Олман, Патриша. Крокодил и тънка усмивка. Часовник с циферблат. 11 часа. Човекът е на луната. Преоценка. Ох, главата ми. Блейн. Блейн се осмелява. Блейн ще отговори. Аз, Блейн, който крещеше с гласа на малко дете, заговори на някакъв странен език, после запя. Еди не разбираше думите, но когато се включиха барабаните, позна песента. Цип, на зизи топ. Стъклото над маршрутната карта се пръсна на парчета. Миг по-късно самата карта изхвъркна от гнездото си, разкривайки блещукащи лампички и лабиринт от електронни платки. Светлините пулсираха в синхрон с барабаните. Изведнъж блесна син пламък, който опърли повърхността около дупката в стената, където допреди малко беше картата, и я изгори до черно. От вътрешността на стената се разнесе силно стържене. Пресякло е пътя, защото е било в кокошката, шибан тапако. Извика Еди. Скочи и тръгна към димящата дупка, останала на мястото на маршрутната карта. Сузана сграбчи края на ризата му, но Еди не усети това. Всъщност, почти не знаеше къде се намира. Бойният огън се бе разпалил в душата му, изгаряше го със справедливата си топлина и сгорещяваше сърцето му със свещения си блясък. Беше взел Блейн на прицел и макар че нещото зад гласа, вече беше смъртно ранено, Еди не можеше да не натисне спусъка. Стреляй с ума си, каква е разликата между крокодила? Изрева той, че е по-дълъг, отколкото зелен. От дупката се разнесе ужасен писък на гняв и агония – последван от синка в огън, сякаш някъде пред вагона на бароните електрически дракон, бе избълвал силен пламък. Джейк извика нещо, но Еди не се нуждаеше от предупреждение. Рефлексите му бяха изострени като нощчета за бръснене. Наведе се и електрическият заряд прелетя над дясното му рамо. Извади револвера, тежък, 45-ти калибър, с ръкохватка от сандалово дърво. Продължи да върви и разбира се да говори. Роланд бе казал, че Еди сигурно ще умре, говорейки, както бе направил старият му приятел Кътбърт. Можеше да измисли и по-неприятни начини да си отиде от този свят, но само един по-добър. Кажи, Блейн, грозно садистично копеле. Тъй като си разказваме гатанки, каква е приликата между собствената съпруга и разваления вентилатор, схващаш ли? Не. Колко жалко! Нито върти, нито духа само трака. А тази? Защо една жена кръстила сина си седем и половина? Защото такъв бил номерът на шапката й. Стигна до пулсиращия правоъгълник. Вдигна револвера на Роланд и вагонът на бароните изведнъж се изпълни с гръм. Изстреля в дупката всичките шест патрона, зареждайки последователно ударника с дланта на ръката си, както стрелецът им бе показал, съзнавайки, че това е единственият правилен начин такава беше тяхната шиба на капо дяволите. Така слагаш край на нещата, когато си стрелец. Той беше един от племето на Роланд и душата му, вероятно, бе осъдена да гори в ада, но не би заменил съдбата си за всичкия хероин в Мразя ви, каза Блейн с детинския си глас. Вече не говореше несвързано, а тихо и сантиментално. Мразя ви за вечни времена. Не смъртта те притеснява, нали? Попита Еди лампичките в дупката бяха избледнели. Пак лунна синка в огън, но пламъкът беше нисък и слаб. Скоро Блейн щеше да бъде мъртъв като младите и беловласите в лут. Загубата те притеснява. Мразя. За вечни. Разнесе се бръмчене, което се превърна в заекващо, глухо тракане, после то постепенно секна. Еди се огледа. Роланд бе прегърнал Сузана, като че беше дете. От другата страна на стрелеца стоеше Джейк, ако се бе свил в краката му. От дупката се разнесе миризма на изгоряло. Не беше неприятна. Напомняше мирисът на запалени листа през октомври. Инак дупката беше тъмна като око на труп. Всички лампички бяха угаснали. Гъската ти е изпечена, Блейн. Помисли, Еди. И пуйката. Честит ден на благодарността. Пет. Стърженето под влака спря. Отпред се чу последно приглушено скърцане и тракане. Роланд усети, че краката му се протягат. Тялото му разбра какво е станало преди самият той да осъзнае, че двигателите на Блейн бяха престанали да работят. Просто се плъзгаха по инерция по релсата. Но, назад, каза той. Да отидем колкото е възможно по-назад. Ако сме достатъчно близо до последната спирка, може да се блъснем. Поведе ги покрай останките от скулптурата към задната част от вагона. И стойте настрана от онова нещо добави той, посочвайки инструмента, който приличаше на клавесин и беше поставен на платформа. То може да се движи. Богове, бих искал да виждаме къде се намираме. Легнете. Сложете ръце на главите си. Всички се хвърлиха на пода. Роланд лежеше, притиснат брадичка до синия килим. Беше затворил очи и мислеше за онова, което току-що се бе случило. Моля за прошка, Еди, промълви как само се върти колелото на Ка, някога трябваше да помоля моя приятел Кътбърт за същото. И поради същата причина. Сляп съм за някои неща. Арогантна слепота. Не мисля, че има нужда от прошка, рече Еди. Погласа му личеше, че изпитва неудобство. Има. Презирах шегите ти. А сега именно те спасиха живота ни. Забравил съм лицето на баща си. Не искам никаква прошка. И ти не си забравил лицето на никого. Но не можеш да превъзмогнеш природата си. Стрелецът се замисли върху думите му и установи нещо прекрасно и същевременно ужасно. Тази мисъл не бе минавала през главата му нито веднъж през целия му живот. От ранно детство знаеше, че е пленник на ка, но собствената му природа. Благодаря, Еди, мисля, преди да завърши Блейн моно се блъсна в нещо. Четиримата паднаха на пътеката между седалките. Коза Лая предната стена се огъна и стрелецът удари рамото си. Макар че стената беше тапицирана, ударът беше достатъчно силен, за да го обездвижи. Полилеят се залюля и се откъсна от тавана, обсипвайки ги с стъклени висулки, като едва не падна върху момчето. Клавесинът излетя от подиума, блъсна се в едно от канапетата, преобърна се и издранча. Влакът се наклони надясно и стрелецът се подпря, опитвайки се да предпази с тялото си Джейк, и Сузана. Клавесинът се сгромоляса на пода. Пътуването свърши. Роланд се изправи. Рамото му още беше вцепенено. Вляво Джейк седеше и събираше стъклените висулки. Изражението му беше озадачено. Вдясно Сузана попиваше кръвта от раната по окото на Еди. Добре, каза Роланд. Кой? Над главите им се разнесе експлозия, приглушено бум напомни му за бомбичките, които Кътбърт и Алан понякога запалваха и хвърляха в отходните канали или в туалетните. А веднъж Кътбърт изстреля бомбичка с прашката си. Това не беше лодория, нито детинска глупост, а Созана извика, повече от изненада, отколкото от страх. После мъглява дневна светлина озари лицето й. Всички се почувстваха добре. Ароматът на въздуха, проникващ през взривилия се изход, беше приятен, ухаеше на дъжд и на влажна пръст. От отвора се подаваше стълба с пръстени от извита стомане на тел. Първо хвърлят полилея по теб, сетне ти показват вратата. Рече Еди. Изправи се и помогна на Сузана да стане. Добре, разбирам кога не съм желан. Хайде да се разкараме от тук. Съгласна съм с теб. Отново докосна раната на лицето му. Той хвана пръстите и ги целуна. Джейк, попита стрелецът. «Добре ли си?» «Да! А ти, Ко?» «Ко! Предполагам, че и той е добре!» Каза Джейк, вдигна на ранената си ръка и мрачно я е огледа. «Пак те боли, нали?» попита Роланд. «Да!» Въздействието от лечението на Блейн преминава. «Но не ми пука! Радвам се, че съм жив!» «Да! Животът е хубав!» И астинат. Останало е малко от него. «Искаш да кажеш аспирин?» Роланд кимна. Хапчето наистина имаше вълшебен ефект, но никога нямаше да може да изговори правилно името му. Девет от десет лекари препоръчват нацин миличък, каза Сузана. И когато Джейк я погледна очудено, добави, предполагам, че по твоето време вече не са го използвали. Няма значение. Най-важното е, че сме живи и всичко е наред. Притегли хлапето в обятията си и го целуна по очите, носа и за миг по устата. Джейк се засмя и силно се изчерви. Да, в момента това е най-важното на света. Шест. Първата помощ може да почака, каза Еди, прегърна Джейк и го поведе към стълбата. Можеш ли да си служиш с тази ръка, докато се катериш? Да, но не мога да нося ко. Роланд, ще го вземеш ли? Добре. Стрелецът взе скунка и го пъхна по тризата си, както бе направил, докато слизаше в шахтата, преследвайки Джейк и Гашър. Момчето започна да се качва. Роланд го следваше по петите, за да може скункът да души краката на хлапето, протягайки дългия си врат. Сузана, обади се Еди. Да те повдигна ли? И да сложиш мръсните си ръце на хубавия ми задник ли? Много искаш, бяло момче. После му намигна и започна да се качва, издърпвайки се с мускулестите си ръце и подпирайки се на остатъците от краката си. Движеше се бързо, но Еди все пак я настигна и леко я побутна нагоре. Оле-ле, целомъдрието ми! Извика тя и се засмя. После изчезна. На стълбата остана само Еди. Стоеше на последната пречка и оглеждаше луксозния вагон, който едва не се превърна в ковчег за техния катет. Ти успя, малкият, каза Хенри. Накара го да се самозапали. Знаех, че ще го направиш. Спомняш ли си, когато го казах на онези от трепки зад Дейли, на Джими Полио и на другите? Но ти успя. Изпрати го в къщи с шиба на херния. Е, получи се, помисли Еди и докосна приклада на револвера на Роланд, без да съзнава, че още го държи. Изкачи още две пречки, сетне пак погледна надолу. Вагонът на бароните вече беше мъртъв. Всъщност, отдавна беше мъртъв, поредното творение на човешките ръце от един свят, който се бе променил. Адио, Блейн. С богом, друже. Еди последва приятелите си, които се измъкваха през аварийния люк на покрива. Четвърта глава. Топика. Едно. Джейк стоеше върху наклонения покрив на Блейн Моно и гледаше на юго-исток по пътя на лъча. Вятърът разрошваше косата му, очите му бяха широко отворени от изумление. Не знаеше какво ще види. Вероятно един по-малък, и по-провинциален вариант на лут, но не предполагаше, че ще съзре онова, което се появи над дърветата в близкия парк. Зелен пътен знак с син щит отгоре. Знак, изобразяващ числото 70, Роланд застана до него. Измъкна внимателно ко от пазвата си и го сложи на покрива. Животинчето подуши розовата повърхност на Блейн, сетне погледна към предната част на влака. Там металът се беше набръчкал и се лющеше. Два дълги черни разреза разсичаха покрива в успоредни линии. В далечния край на всяка имаше широк, плосък, метален стълб, боядисан в жълти и черни ивици. Това са стълбовете, в които мислехме, че ще се блъснем, измърмори Сузана. Роланд Кимна. Провървяни, голямо момче, да знаеш. Ако това чудо се движеше малко по-бързо. Ка, рече зад тях, Еди. Гласът му прозвуча така, сякаш се усмихваше. Стрелецът пак кимна. Така е, ка. Джейк отмести очи от стоманените стълбове и отново се вторачи в пътния знак. Беше почти убеден, че ще е изчезнал или на него ще пише нещо друго, например платена магистрала Среден свят или, внимавайте, демони. Но знакът още беше там и надписът беше същият. Еди, Сузана, видяхте ли онова? Погледнаха към мястото, което им посочваше един миг, толкова дълъг, че да оплаши Джейк, че има халюцинации, мълчаха. После Еди тихо рече, да му се не види, вкъщи ли се върнахме. Ако е така, къде са хората? И ако влак като Блей не спирал в топика, нашата топика в щата Канзас, защо не съм видял нищо по 70 минути? Какво е 70 минути? Попита Сузана. Беше засенчила с длан очите си и гледаше на югоисток, към знака. Телевизионно предаване, отговори Еди. Изпуснала си го с 5-10 години. Възрастни бели типове с вратовръзки. Няма значение. Онзи пътен знак. Това е Канзас, прекъсна го тя. Нашият Канзас, предполагам. Сузана бе съзряла друг пътен знак, който едва се виждаше над дърветата и го посочи. Надписът на него гласеше. Канзас. Има ли Канзас в твоя свят, Роланд? Не, това място млъкна и наклони глава, сякаш се вслушваше в някакъв звук в далечината. А изражението на лицето му Джейк никак не го хареса. Е, деца, весело каза Еди. Днес ще изучаваме шантавата география на Средния свят. Там започвате от Ню Йорк, пътувате на югоизток към Канзас и после продължавате по пътя на лъча, докато стигнете до тъмната кула която по една случайност е плесната в средата на всичко. Първо, борите се с гигантски омари. Сетне се качвате на влак психопат. А накрая, след посещение в нашето барче за един-два изстрела. Чувате ли нещо? Прекъсна го Роланд. Джейк се заслуша и чу вятъра, шумолящ в листата на дърветата и чаткането на ногтите на ко, който вървеше към тях по покрива. После животинчето спря и дори този звук. Една ръка го сграбчи за рамото и го накара да подскочи. Сузана. Главата й беше наклонена, а очите широко отворени. Еди също слушаше. Ико, ушите му бяха штръкнали, изверчето гърлено скимтеше. Джейк почувства, че настръхва. В същото време устата му се разтегна в гримаса. Звукът, макар и едва доловим, звучеше като захапване на лимон, и преди бе чувал нещо подобно когато беше едва 5-6 годишен, в Сентрал парк имаше един смахнат тип, който се мислеше за музикант. Всъщност, там имаше много такива, но онзи човек беше единственият, когато Джейк бе виждал да свири. До него имаше табелка с надпис «Най-добрият изпълнител на хавайска китара в света». Звучи хавайски, нали? Моля, допринесете да за благосъстоянието ми. Когато го видя за пръв път, Джейк беше с Грета Шоу. Спомни си как тя бързо мина покрай музиканта. Човекът седеше там като виолончелист в симфоничен оркестър. Осеяният с петна, ръжда трион, лежеше на разтворените му колене. На лицето на госпожа Шоу се изписа комичен ужас. Стиснатите и устни потрепнаха, сякаш. Бе захапала лимон. Звукът сега не беше съвсем същият, който човекът в парка изтръгваше чрез вибрациите на триона, но подобен, трептящ, Виещ метален звук, от който имаш чувството, че синосите ти се напълват и от очите ти започва да блика вода. Някъде пред тях ли се разнасяше? Джейк не можеше да определи. Сякаш идваше от всякъде и от никъде. Всъщност беше съвсем тих и момчето предпочиташе да мисли, че е плод на въображението му, щом и другите не го бяха. Внимавайте, извика Еди. Помогнете ми, момчета. Мисля, че ще припадне. Джейк се обърна към стрелеца и видя, че е пребледнял като платно. Очите му бяха широко отворени и безизразни. Крайчецът на устата му потрепваше конвулсивно, сякаш се бе закачил за невидима вадичарска кукичка. Джонас, Рейнолдс и Дипейп промърмори. Великите ловци на ковчези. И тя. Киос. Те бяха онези, които, както стоеше на покрива на влака, той залитна изражението му подсказваше, че изпитва неописуема душевна мъка. Ох, Сюзан! Промълви. Мила моя! Две. Скупчиха се около него и го хванаха. Заляха го горещи вълни на вина и самопрезрение. Какво бе направил, та да заслужи такива ентусиазирани защитници? Само ги бе изтръгнал от познатия им и обикновен живот така безмилостно, както човек отскубва плевели от градината си. Опита се да им каже, че е добре, но от устата му не излязоха думи. Онзи ужасен трептящ звук го беше пренесъл назад в каньона с стръмните отвесни скали на запад от Хамбри. Дипейп, Рейнолдс и старият Кут Джонас, но най-много мразеше жената от хълма. И как нямаше да ги мрази? Бяха разбили сърцето му. Сега, години по-късно, му се струваше, че най-ужасният факт на човешкото съществуване е, че разбитите сърца се лекуват. Помисли си: За всичко ме е мамил Тос Урод Хром, що споглед дебне. Какви бяха тези думи? От кого беше стихотворението? Не знаеше, но жените също лъжеха. Подскачаха, хилеха се и виждаха твърде много със сълзящите си старчески очи. Нямаше значение кой бе написал онези стихове. Думите бяха верни и само това имаше значение. Нито Елдред Джонас нито старицата на хълма бяха от ранга на Мартин, нито дори от този на Уолтър, що се отнасяше до злини, но му бяха сторили достатъчно зло. После, в каньона са стръмните отвесни скали, на запад от града, онзи звук и писъците на ранените хора и коне. За пръв път през живота си дори бъбривият кът бърт млъкна. Но всичко това се бе случило много отдавна и в друго време. Сега ромоленето или бе секнало, или временно бе заглъхнало. Но пак щяха да го чуят. Роланд знаеше това толкова добре, колкото и факта, че вървеше по път, водещ към Ада. Погледна спътниците си и се умя да се усмихне. Устните му бяха престанали да потрепват и това го поуспокои. Нищо ми няма, промълви. Но ме чуйте добре. Намираме се много близо до мястото, където свършва средният свят. Първият голям етап от нашето пътешествие приключи. Справихме се добре, помним лицата на нашите бащи. Подкрепяхме се взаимно и бяхме верни един на друг, но сега стигнахме до едно изтъняване и трябва много да внимаваме. Изтъняване ли? Попита Джейк, оглеждайки се нервно. Места, където материята на съществуването почти се е износила. Стават все повече, откакто силата на кулата започна да отслабва. Спомняте ли си какво видяхме под нас, когато излизахме от лут? те кимнаха сериозно, припомняйки си земята, напомняща разтопено черно стъкло, керамичните тръби, които блестяха в синьо-зелена вълшебна светлина и птиците уроди с крила като големи надиплени платна. Изведнъж на Роланд му стана неприятно, че всички са се събрали около него и го гледат като скандалджия, предизвикал сбиване в пивница. Протегна ръце към приятелите си. Еди му помогна да стане. С огромно усилие на волята, той успя да стъпи здраво на краката си. Коя беше Сюзан? Попита Сузана. Бръчката в средата на челото й говореше, че е обезпокоена не само от сходството на имената. Роланд последователно изгледа нея, Еди и накрая Джейк, който бе коленичил, за да почеше коза ушите. Ще ви обясня, но не сега. Все това повтаряш, рече Сузана. Нали няма отново да ни изолираш? Стрелецът поклати глава ще чуете моя разказ, поне тази част от него, но не и върху един метален труп. Да, съгласи се Джейк. Да стоим тук е все едно да танцуваме върху мъртъв динозавър или нещо подобно. Онзи звук изчезна, отбеляза Еди. Напомни ми за един старец, когато често виждах в Сентрал парк, каза Джейк. Човекът с хавайската китара ли? Попита Сузана и Джейк я погледна. Очите му се разшириха от изумление. Тя кимна. Само, че не беше стар, когато аз го виждах. Тук не само географията е шантава, но и времето. Едия прегърна и стисна рамото й. Сузана се обърна към Роланд. Погледът ти не беше обвинителен, но в очите й имаше непреклонна и неприкрита изпитателност, от която стрелецът се възхити. Ще чуете всичко, повтори той. Но първо трябва да се махнем от гърба на това чудовище. 3. Задачата се оказа доста трудна. Влакът беше силно наклонен, дире от розови метални отломки, бележеше края на последното му пътуване. И между покрива на вагона и перона имаше 7-8 метра. Дори да бе имало стълбичка като онази, по която се качиха, за да се измъкнат през аварийния люк, сигурно се бе изкривила при сблъсъка. Роланд свали чантата от рамото си и извади еленовата кожа, която бяха използвали да носят Сузана когато пътят станеше твърде неравен за инвалидната количка. И без това бяха забравили количката в бързината да се качат на Блейн. За какво ти е това? Сопна се тя. Винаги се ядосваше, когато видеше преплетените ремаци. Мразя на дървените скапаняци от Мисисипи, повече от хамута, бе казала веднъж на Еди с гласа на Дета Уокър. Но понякога трябва да се примиряваш. Спокойно, Сузана Дин, усмихна се стрелецът разплете ремъците на хамута, остави на страна седлото и пак ги сплете. После ги завърза към остатъка от въжето си. Докато работеше, Роланд се услушваше да чуе ромоленето на изтъняването, така както четиримата се бяха вслушвали да чуят барабаните. Ка е колело? Помисли си. Или, както Еди обичаше да казва, онова, което е писано, ще се случи. Когато въжето свърши, направи примка в края на преплетените ремаци. Джейк сложи крак вътре и, доверявайки му се напълно, хвана въжето с едната си ръка и прегърна скунка с другата. Ко нервно се огледа и скимтя, протегна шия и близна лицето му. Не се страхуваш, нали? Попита момчето. Нали? Съгласи се, Ко и седя кротко, докато Роланд и Еди спускаха Джейк по външната страна на вагона на бароните. Въжето не беше достатъчно дълго но хлапакът с лекота се освободи от примката и скочи на земята. Пусна ко, зверчето изприпка и вдигна крак до стената на гарата. Постройката съвсем не беше внушителна като гарата на Лут, но имаше старомоден вид, който допадна на Роланд, напомни му на сграда от Дивия Запад. Над вратата имаше табела, на която със златен варак беше написано Ачисън, Топика и Санта Фе, стрелецът предположи, че това са градове, името на последния му се стори познато. Нямаше ли Санта Фе в баронство Меджис, това върна мислите му към Сюзан. Прекрасната Сюзан, която стоеше на прозореца с разпуснати коси. Сякаш долови уханието и на жасмин, рози, орлов нокът и на сено, ароматът, който оракулът в планините не успя да наподоби. Видя Сюзан, която лежи по гръб и го гледа сериозно. После се усмихва и слага ръце на раменете му гърдите и се надигат, като че ли копнеят за миловките му. Ако ме обичаш, Роланд, любиме, птица, мечка, заек, рибка. Кой ще бъде следващият? Погледна Еди, напрягайки волята си, за да се изтръгне от света на Сюзан Делгадо. Тук, в топика, наистина имаше изтънявания, при това различни по вид. Умът ми блуждаеше, Еди, моля за прошка. Попитах кой е следващият. Ти, после ще спуснем Сузана аз ще бъда последен. Ще се умееш ли да се спуснеш? Имам предвид ръката ти. Ще се справя. Младежът кимна и пъхна крак в примката. Когато дойде в средния свят, беше напълно изнемощял, но вече от няколко месеца не се дрогираше и бе натрупал 5-6 кг в мускули. Стрелецът с радост прие помощта на Сузана и двамата спуснаха Еди на земята. Твой рете, мадам, усмихна се Роланд установи, че напоследък му е по-лесно да се усмихва. Но неизвестно защо тя остана на мястото си, като хапеше устни. Какво има? Ръката й се плъзна към корема и го разтри, сякаш я болеше. Роланд помисли, че Сузана ще каже нещо, но тя само поклати глава. Защо разтриваш корема си? Боли ли те? Удари ли се, когато се блъснахме? Сузана дръпна ръката си, така сякаш плътта и се бе нагорещила. Не, нищо ми няма. Сигурна ли си? Тя сякаш се замисли сериозно върху думите му и накрая рече. Ще поговорим. Но преди малко беше прав, сега не му е времето и мястото. Ще поговорим насаме, само двамата с теб. Тя пъхна остатъка от крака си в примката. А сега спусни по-надолу въжето, ако обичаш. Той изпълни желанието и и се намръщи. С цялото си сърце се надяваше, че първата му мисъл, Унази, която му хрумна веднага, щом видя как ръката й неспокойно разтрива корема, е погрешна. Защото Сузана беше в говорящия пръстен и демонът, който имаше бърлога там, я бе обладал, докато Джейк се опитваше да прекоси световете. Понякога, често, контактът с демон променяше нещата. И никога за добро, както знаеше от опит. След като Еди хвана Сузана за кръста и й помогна да слезе на перона, Стрелецът издърпа въжето и тръгна към един от стълбовете. Завърза въжето за металния обръч и го омота около стълба. Хвана го и се спусна на перона. Жалко, че изоставихме въжето и хамута. Отбеляза Еди, когато Роланд се приближи до него. Аз не съжалявам за хамута, рече Сузана. Предпочитам да пълзя по тротуара, дори под ланите ми да полепнат дъвки. Не съм ги оставил, каза Роланд. Пъхна ръка в плетеницата от ремаци. И рязко ги дръпна. Въжето мигновено се размота и стрелецът го нави. Страхотен номер! възкликна Джейк. Номер! Съгласи се Ко. Корт ли те научи на това? Да! усмихна се стрелецът. Инструкторът от Ада добави Еди.